Джеймс Патерсън, Максим Паетро. Плажът на семейството. Сузи и Джон, Брендън и Джак. Авторите искат да благодарят на изключителните специалисти, които щедро отделиха от времето си и споделиха с нас ценния си опит. Доктор Хъмфри Джерман Уик, капитан Ричард Конклин, Клинт Ван Зант, доктор Дейвид Смит, доктор Мария Пейчи Алиса Надато. Изказваме признателността си и на Ребека Ди Либрето, Ели Шъртлев, Кай Макбрайт, Сейдж Химън, Алън Грейсън, Ник Дрегаш и Лин Коломело за направените проучвания. Специално благодарим на Майкъл Хамптън, Джимми Дориан Морли, Сюи Бенингдън, както и на Мери Джордан, която прави всичко това възможно. Пролог. Само фактите. Зная неща, които не бих искал да зная. Истинският убиец-психопат не е обикновен злодей. Не прилича на малолетен крадец, който влита с насочен пистолет в някой магазин, сетне се паникьосва и изпразва пълнителя в злочестия продавач на алкохол. Няма нищо общо и с мъжа, който нахлува в офиса на своя брокер и му отнася главата с един изстрел. Нито пък с съпруга, удушил половинката си заради истинска или въображаема изневяра. Убийците-психопати не се водят от мотиви, като любов, страх, гняв или омраза. Те не изпитват подобни емоции. Те не изпитват нищо. Повярвайте ми. Гейси, Бънди, Деймър, Зио Звезда и всички други звезди от лигата на извратеняците са невъзмутими и спокойни в занаята си. Движи ги сексуалната възбуда и тръпката от самото убийство. Ако си въобразявате, че сте забелязали разкаяние в очите на Тед Бънди, след като си призна за убийствата на 30 млади жени, то случилото се е единствено във вашето въображение, защото това, което отличава убийца-психопат от останалите убийци, е, че на него въобще не му пука. Нито за живота на жертвите му. Нито за смъртта им. Звезда Джон Уейн Гейси 1942-1994, американски сериен убиец, екзекутиран за изнасилването и убийството на 33 момчета и млади мъже, известен като убийца клоун. Теодор Робърт Бънди 1946-1989, американски сериен убиец, известен като найлоновия убиец, признал извършването на 30 убийства, но точният им брой не е установен. Джефри Деймър 1960-1994, американски убиец и канибал, умъртвил по особено жесток начин 17 момчета и мъже, повечето от които от африкански и азиатски происход, осъден през 1992 на доживотен затвор, пребит до смърт от свой съкилийник. Денис Лин Рейдър 1945, американски сериен убиец, убил 10 души между 1974 и 1991 година. Известен като завържи, измъчва и уби на английски BTK, Bind, Torture, Kill, описва злодеянията си в писма до полицията, арестуван през 2005 година. Б. П. Р. Младото момиче, което е набелязал, е само муха върху шезлонга, очакваща да бъде смазана с един удар. Обаче убийците-психопати могат да се преструват на загрижени. Те умеят да имитират човешките емоции, за да се прикриват сред нас и да подмамват плячката си. Все по-близо и по-близо. И когато я убият, започват да търсят следващата нова тръпка, по-добра от предишната, без ограничения, без табута, без задръжки. Казвали са ми, че било владяващо да бъдеш в плен на подобен апетит и затова психопатите са издънвали. Понякога се случва да допускат грешки. Може би си спомняте пролетта на 2007 година. Когато моделът на бански костюми Ким Макданиелс беше отвлечена от един слънчев плаж в Хаваите. Не последва искане за откуп. Местните ченгета действаха изключително мудно и арогантно, не търсеха улики, не разпитваха свидетели или информатори, които да имат представа кой е отвлякал тази красива и талантлива млада жена. По онова време аз бях бивше ченге, което се опитва да пише криминалета, но тъй като последната ми книга почти веднага се озова от кашоните на доставчика върху рафта за залежали романчета, аз, като третокласен автор, се заех с най-доброто, на което бях способен – писане на сензационни репортажи. Работех като криминален репортер за Лос Анджелис Таймс, откъдето писателят Майкъл Конъли Звезда бе започнал своя възход към славата и успеха. Звезда автор на детективски романи, преведени на повече от 30 езика, р. 1956 година. Б. П. Р.
В онази петъчна вечер, 24 часа след изчезването на Ким, аз седях зад бюрото си, заед с дописването на поредната рутинна история с фатален край, когато редакторът ми Даниел Айренстейн дойде при мен, каза дръж, и ми подхвърли билета за Мауи. Тогава бях почти на 40, уморен и преситен от криминални истории, но постоянно си повтарях, че постът ми във вестника може да ми предостави шанса да се докопам до някой случай или да ми подскаже блестяща идея, която за пореден път да преобърне живота ми. Само залъгвах се, защото по този начин поддържах жива мъждукащата си надежда за по-добро бъдеще. Най-странното беше, че когато птиченцето кацна на рамото ми, в началото аз така и не разбрах какво ме е споходило. Билетът на Айренстейн до Хаваите ми даде възможност да направя отдавна бленувания пробив. Предвкусвах топли и екзотични хавайски нощи в петзвезден хотел. Представях си барчета на брега на океана, пълни с полуголи момичета, надпреварващи се за вниманието ми, и всичко това за сметка на Лос Анджелис Таймс. Грабнах самолетния билет и полетях към най-голямата история в кариерата ми. Отвличането на Ким Макданиелс беше поредната гореща новина, която заемаше първите страници на вестниците. Когато се присъединих към шумната група репортери, обсаждаща полицейския кордон пред хотел Уайли Принсес, всички новинарски канали по света вече отразяваха събитията около трагедията. Отначало аз като всички журналисти смятах, че Ким най-вероятно си е пинала повечко, била е отвлечена от неколци на лоши момчета, които са я изнасилили, убили и захвърлили някъде. Очертаваше се историята за изчезналата красавица да бъде водеща за около седмица или месец, докато някой известен фанатик или експерт от Министерството на вътрешната сигурност на САЩ не заемеше отново първа страница. Мотивиран от обичайната развръзка и високите разходи, които трябваше да оправдая, аз се втурнах право към черното сърце на жестокия и завладяващ криминален купон. Озовах се в центъра на зловещи събития, но не по своя воля. Станах част от сценария на изключително безмилостен убиец-психопат, също подвластен на собствените си грижливо подхранвани илюзии. Книгата, която държите в ръцете си, е истинската история на едно невиждано досега чудовище, наричащо себе си Енари Беноа. Както ми каза самият Енари, Джак Искормвача никога не си е и мечтал за такива убийства. Прекарах последната година в усамотено селце, далеч от Холивуд, Лас-Вегас или Мауи, където описвах живота на Енари. Постоянно имаше аварии в електрозахранването, така че се снабдих с пишеща машина. Оказа се, че нямам нужда от Google, защото това, което не бях записал на касета или хартия, беше запечатано завинаги в мозъка ми. В плажът се разказва за убиец, достигнал невиждани досега висоти в занаята си, убиец, какъвто светът никога досега не е познавал. Позволих си някои литературни волности, тъй като не бих могъл да зная какво са си мислили Енари или жертвите му в даден момент. Но нека това не ви тревожи нито за секунда, защото онова, което самият Енари ми разказа, беше доказано от фактите. А фактите казват истината. А истината ще ви разтърси до дъно, както разтърси и мен. Бенджамин Л. Хокинс, май 2009, първа част. Камерата я обича, едно. Болезнен удар в бедрото събуди Ким Макданиелс. Беше боса, с синьо-бяла маркова мини-рокля на Juice Couture. Отвори очи в мрака и няколко въпроса изплуваха в съзнанието й. Къде беше? Какво, по дяволите, ставаше? С усилие успя да се измъкне от одеялото, с което бе омотана главата й, и осъзна две неща. Ръцете и краката й бяха вързани. И се намираше в някакво тясно място. Отново се блъсна в нещо и този път изкрещя. Хей! Викът и замря, погълнат от задушното пространство и заглушен от боботенето на мотор. Лежеше в багажника на кола. Но това беше пълно безумие. Младата жена си заповяда да се събуди. Но тя беше будна, а ударите, които усещаше, бяха съвсем реални. Опита се да извие китки, за да се освободи от найлоновото въже, с което бяха увързани, но не успя. Претърколи се по гръб, сви колене към гърдите си и после, бам! Ритна капака на багажника, но проклетото нещо не помръдна. Заблъска го отново и отново, изпитваше пронизваща болка в краката, но не можеше да се освободи, а цялото тяло я болеше. Затрепери, обзета от паника. Беше хваната в капан. Не знаеше как се е случило и защо, но не беше мъртва и не беше наранена. Следователно можеше да се измъкне. Ким раздвижи вързаните си ръце и заопипва наоколо. Търсеше някакъв инструмент,
крик или железен лост, но не намери нищо. Започваше да се задушава от неприятната миризма в багажника. Къде беше? Тя се напрегна, опитвайки се да си припомни какво се бе случило, но мозъкът ти сякаш отказваше да работи. Досещаше се единствено, че е била упоена. Някой бе сипал рох и звезда в питието, но кой? Кога? Звезда рохипнол, наркотично средство, използвано от изнасилвачите. Б. Пехре. Помощ. Пуснете ме. Изкрещя младото момиче и с все сила зарита капака на багажника. Удари силно главата си в някакъв метален ръб и очите й плувнаха в сълзи от болката и вцепеняващия страх. Замъгленият й поглед мерна нещо лъскаво, около 10 см в лост, точно над главата. Сигурно с него се освобождаваше капакът. Слава Богу! Прошепна Ким. 2. Вързаните ръце на Ким трепереха, когато ги протегна и сключи пръсти около лоста, за да го дръпне надолу. Той се хлъзна с лекота, но капакът не се отвори. Тя опита отново, дърпаше го като обезумяла, въпреки че разумът ти крещеше, че устройството не работи и кабелът е срязан. В този миг пленницата усети как асфалтът свършва и колата продължава по някаква мека повърхност, вероятно пясък. Към океана ли отиваха? Щеше ли да се удави, затворена в този багажник? Изкрещя отново, силен писък на ужас, който премина в несвързана молба. Мили Боже, измъкни ме жива от тук, аз обещавам. Когато писъкът ти заглъхна, тя чу музика над главата си. Женски глас пееше някаква тъжна и протяжна песен, която не бе чувала. Кой караше колата? Кой й причиняваше това? И защо? Съзнанието й започна да се прояснява и образите от последните няколко часа постепенно изплуваха. Спомените й се връщаха. Беше станала в 3. В 4 вече бе гримирана. В 5 беше на плажа. Тя, Джулия, Дарла, Моник и онова ослепително, но странно момиче Ейла. Дилс, фотографът, пиеше кафе с останалите членове на екипа, край снимачната площадка се мотаяха мъже, момчетата, които разнасяха хавлиите, и ранобудните младежи, излезли да потичат по плажа, зяпаха момичетата по-бански, изпълнени с страхопочитание, че наблюдават наживо снимките на новата спортна линия на Sporting Life Swimsuit. Ким си припомни отделни моменти, как позира Джулия, Дилс, който казва, не толкова усмихната, Джулия. Така е чудесно. Красивата ми Ким, това се казва красавица, страхотна си. Гледай в мен. Идеално. След това си спомни, че по време на закуската и през целия ден бе бомбардирана от телефонни обаждания. 10 тъпи обаждания, от които толкова се подразни, че накрая си изключи телефона. Дъглас извънеше непрекъснато, изпращаше SMS-и, досаждаше, владяваше я. Беше дък. След това се замисли за по-късно същата вечер. След вечеря седеше в бара на хотела с художествения директор Дел Суон, чиято работа бе да следи снимките, а след приключването им, да се грижи за нея. Но Дел отиде до туалетната и след известно време двамата с Гилс отлетяха на някъде като две влюбени птиченца. Спомни си, че Джулия говореше с някакъв мъж на бара. Ким се бе опитала да привлече вниманието й, но тя избягваше погледа й. Така че реши да се поразходи по плажа. И това беше всичко, което си спомняше. Когато отиде на плажа, мобилният телефон, закачен на колана й, бе изключен. Сега реши, че навярно дък е превъртял. Неуравновесен алкохолик. Напоследък я преследваше. Може би беше платил на някого да сипе нещо в питието й. Нещата започнаха да се изясняват. Изглежда, мислите й вече се подреждаха. Дъглас. Дъги. Извика младата жена. И в този миг, сякаш Бог най-накрая бе чул молитвите й, в багажника се разнесе звън на мобилен телефон. 3. Ким затаи дъх и се вслуша в мелодията. Това не беше нейният рингтон, 4-те такта от Беверли Хилс на Уизър, а някакво ниско бръмчене. Може би, както повечето телефони, и този бе програмиран да препраща към гласовата поща, ако не се обадиш след 3 позвънявания. А тя не можеше да позволи това да се случи. Къде беше проклетият телефон? Вързаните й ръце затърсиха непохватно под одеялото. Въжетата жулеха болезнено китките. Протегна се надолу, опипа пода, усети някаква издутина под подгънатия край на постелката, без да иска, го побутна по-надалечи. О, не! Второто звъне не свърши, започна третото, а от трескавите усилия сърцето й биеше до пръсване. Най-сетне сграбчи телефона. Беше голям, стар модел, но младата жена го стисна в потните си хлъзгави пръсти.
Видя върху екрана изписани цифри, но нямаше име, а и номерът не й бе познат. Нямаше значение кой се обажда. Който и да бе, трябваше да й помогне. Ким натисна бутона за връзка, притисна телефона към ухото си и рече дрезгаво. Ало? Ало? Кой се обажда? Но вместо отговор, този път чу музика, стереоредбата в колата, но този път по-ясно и по-чисто. Уитни Хюстън пееше, винаги ще те обичам. Той се обаждаше от предната седалка. Тя успя да надвика гласа на Уитни. Други? Други? Какво? По дяволите? Става? Отговори ми. Но той не каза нищо, а Ким остана да трепери в тесния багажник, овързана като пиле и потяща се като прасе. Гласът на Уитни сякаш звучеше подигравателно. Дък, какво си мислиш, че правиш? Но всъщност знаеше. Показваше и какво означава да се чувстваш пренебрегнат, даваше и урок, но нямаше да спечели. Все пак се намираха на остров, нали? Колко далеч можеха да стигнат? И така, Ким използва гнева, за да впрегне ума си, благодарение на него я бяха приели в факултета по медицина в Колумбийския университет. Искаше да въздейства върху Дък. Трябваше да се престори, че съжалява за случилото се помежду им, да му обясни, че вината не е нейна. Подготви мислено малката си реч. Разбираш ли, Дъги, не ми е позволено да приемам обаждания. В договора ми изрично се забранява да съобщавам на когото и да било мястото на снимките. Ако не спазя това условие, могат да ме уволнят. Разбираш ме, нали? Трябваше да го накара да осъзнае, че дори и да бяха скъсали, че дори да е наистина луд, задето и причинява това, и да се превръща в престъпник, за Бога, тя все още беше неговото момиче. Имаше намерение да го ритне здравата в слабините или в капачката на коляното веднага, що ми предостави възможност. Знаеше достатъчно хватки от джудо, за да го обезвреди, нищо че беше едър и силен. После щеше да побегне колкото може по-бързо. А накрая ченгетата щяха да му разкажат играта. Други. Извика Ким в телефона. Моля те, отговори ми. Моля те. Това наистина не е никак забавно. Внезапно музиката утихна. Тя отново затаидах в тъмното и се ослуша напрегнато, като се опитваше да превъзмогне бученето на пулса в ушите си. Този път заговори глас, мъжки глас, който беше топъл и почти нежен. Всъщност, Ким, доста е забавно, а освен това и до някъде романтично. Ким не позна гласа. Защото не беше Дък. 4. Нова вълна страх я обля като смразяващ огън, а съзнанието и бавно започна да се замъглява. Но младата жена успя да се овладее, стисна силно колене и ухапа ръката си, за да остане будна. Думите отново отекнаха в главата й. Всъщност, доста е забавно, а освен това и до някъде романтично. Не познаваше гласа, никога не го бе чувала. Всичко, което си бе представила до преди миг, лицето на Дък, слабостта му към нея, последната година, през която се бе научила как да го усмирява, когато изгубеше контрол, всичко се изпари. Налагаше се да се сблъска с нова реалност. Някакъв напълно непознат мъж я бе завързал и захвърлил в багажника на колата си. Тя беше отвлечена. Но защо? Родителите й не бяха богати. Какво смяташе да й направи? Как щеше да избяга? Тя беше. Защо се случваше всичко това? Ким се заслуша за миг в тишината, после попита. Кой сте вие? Когато заговори отново, гласът беше мек и спокоен. Съжалявам, че съм принуден да бъда груб, Ким, но след минута или две ще ти се представя. Не остана още много. И не се притеснявай. Всичко ще бъде наред. Линията замлъкна. Когато разговорът приключи, съзнанието й се замъгли. Сякаш мозъкът също изключи. После мислите й отново нахлуха, макар и в безпорядък. Имаше надежда в спокойния глас на непознатия. И тя се вкопчи в нея. Той се държеше. Мило. Беше казал, всичко ще бъде наред. Колата зави рязко наляво и Ким се претърколи към едната страна на багажника. Краката й опряха до стената. В този миг осъзна, че все още стиска телефона. Приближи го към лицето си. Едва различаваше цифрите на бледата светлина от екранчето, но успя да набере 911. Изслуша трите позвънявания, после четвъртото, последвано от гласа на оператора, 911. От какво се нуждаете? Казвам се Ким Макданиелс. Бях. Не ви разбрах. Моля, кажете името си по-бавно. Младата жена се претърколи напред, когато колата спря.
Седне вратата на шофьора се затръшна и тя чу превъртане в ключалката на багажника. Ким стисна телефона. Страхуваше се, че прекалено високият глас на оператора ще я издаде, но повече се притесняваше, че ако затвори, ще изгуби GPS връзката си с полицията, най-добрия шанс за спасение. Телефонните обаждания можеха да бъдат проследявани, нали? Бях отвлечена, процеди през забития. Мъжът се забави с отключването и през тези няколко секунди Ким отчаяно преразгледа плана си. Да кажем, че похитителят искаше да прави секс с нея. Щеше да остане жива, но трябваше да бъде умна, да се сприятели с него, да запомни всичко, така че да може да помогне на полицията. Капакът на багажника се отвори, лунната светлина облек краката й. И планът на Ким да съблазни похитителя си излетя от главата й. Тя изпъна рязко крака и ритна силно към бедрата на мъжа. Той отскочи назад, избегна удара и преди тя да успее да види лицето му, изтръгна телефона от ръката и я покри с одеялото. Тогава последва обождане в бедрото. Ким чу гласа му, докато главата й се отпускаше безсилно назад и светлината изчезна. Безполезно е да се бориш с мен, Ким. Това не е заради теб и мен. Става дума за нещо много по-голямо, повярвай ми. Но всъщност, защо ли трябва да ми вярваш? 5. Ким дойде в съзнание. Лежеше по гръб върху легло в светла стая с жълти стени. Ръцете й бяха вързани над главата, дългите й крака също бяха привързани към металната му рамка. Белият сатенен чершав, надиплен между тях, стигаше до брадичката й. Не можеше да бъде 100% сигурна, но смяташе, че е гола. Младата жена дръпна въжето, което стягаше ръцете й, а в съзнанието й се мярнаха ужасяващи картини на това, което предстоеше да се случи. Нямаха нищо общо с уверението на мъжа, че всичко ще бъде наред. Сетне чу някакво грухтене и квичене, странните звуци излизаха от гърлото й. Не успя да разхлаби въжетата, затова повдигна с усилие глава и огледа стаята. Стори се нереална, като декор от филм. От дясната страна на леглото имаше два затворени прозореца. Закриваха ги прозрачни завеси. Под тях се виждаше маса, отрупана с запалени свещи в най-различни цветове и размери, както и хавайски цветя. Стрелиция или райска птица и джинджифил, типично мъжки цветя, според нея, лъхаха на секс и стояха във вазата до леглото, сякаш изправени в ерекция. Продължи да се оглежда и погледът и се спря на камерите, две на брой, професионални, кацнали върху триножници от двете и страни. Върху две поставки имаше лампи, а над главата й бе монтиран високоговорител, който първоначално не бе забелязала. После чу грохота на вълните, които сякаш се разбиваха в стените. И сред всичко това, Ким, като забодена с кърфица пеперуда в нечия хербарий. Манекенката пое дълбоко дъх и изкрещя. Помощ! Когато викът и заглъхна, зад главата й се разнесе мъжки глас. Хей, хей! Ким! Никой не може да те чуе! Тя се извърна рязко наляво, протегна мъчително шия и видя мъж, седнал на стол. Носеше слушалки, които дръпна надолу и остави около врата си. Първият и поглед към човека, който я бе отвлякал. Не го познаваше. Имаше тъмно-руса коса с средна дължина и вероятно наближаваше 40-те. Чертите на лицето му бяха правилни, не се отличаваха с нищо и можеха да бъдат определени като почти хубави. Беше мускулест, носеше явно скъпи дрехи, които подчертаваха фигурата, а върху китката му блестеше златен часовник Филип Патек, какъвто Ким бе виждала във Vanity Fair. Мъжът на стола й приличаше на актьора, който играеше Джеймс Бонд в последната част на филма, Даниел Крейг. Той нагласи отново слушалките и затвори очи, явно вглъбен в някаква музика. Пренебрегваше я напълно. «Хей, господине, на вас говоря?» Изкрещя Ким. «Трябва да чуеш това», рече мъжът. Назова музиката, добави, че познавал изпълнителя и уточни, че това бил първият му студиен запис. Изправи се, донесе и слушалките и допря едната до ухото й. Не е ли великолепно? Планът на Ким за бягство се изпари. Беше пропуснала големия си шанс да го съблазни. Помисли си, че каквото и да искаше да направи с нея този непознат, щеше да го стори. Но поне можеше да се моли за живота си. Да му каже, че ще бъде много забавно, ако и тя участва. Ала мозъкът и бе замъглен от инжекцията, която и бе направил, и тя се чувстваше замаяна и твърде слаба, за да се движи. Погледна в светло-сивите очи на мъжа, а той отвърна на погледа й, сякаш я харесваше. Може би щеше да успее да се възползва от това.
Чуй ме, заговори пленницата. Хората ще разберат, че ме няма. Важни хора. От Life Incorporated. Чувал ли си за тях? Аз имам вечерен час. Всички модели имат. Полицията вече ме търси, господин. Джеймс Бонд, услужливо я осведоми похитителя ти. Ако бях на твое място, не бих се тревожил за полицията, Ким. Бях много внимателен. Той приседна на леглото до нея и положи длан върху лицето й, нежно и с благоговение. След това си сложи тънки латексови ръкавици. Ким отбеляза цвета им, беше син. Той откачи нещо от пирона в стената, някаква маска, и когато я сложи, чертите на лицето му се изкривиха. Придобиха много плашещ вид. Какво правиш? Какво правиш? Писъците на нещастното момиче отекнаха в малката стая. Това беше страхотно. Можеш ли да го направиш пак? Готова ли си, Ким? Приближи до всяка една от камерите, провери ъгъла през визорите, после ги включи. Стаята се озари от ярка светлина. Ким проследи с поглед сините ръкавици, които отмятаха бавно чершафа от тялото й. В стаята беше студено, но цялата й кожа мигом се покри с капчици пот. Знаеше какво ще направи. Смяташе да я изнасили. Не трябва да го правиш, прошепна момичето. Трябва. От устните й се изтръгна скимтене, което прерасна в писък. Тя извърна лице и се втренчи в затворените прозорци. Чу как металната катарама от колана на безименния непознат се удари в пода. Нещастната жертва се разхлипа неудържимо, докато ръцете в латексови ръкавици се плъзгаха по гърдите й, сетне надолу към слабините. Когато той разтвори женствеността и с устни, мускулите й се стегнаха, опитвайки се да го спрат да проникне в нея. Топлият му дъх погали лицето й, когато той заговори в ухото й. Просто ми съдействай, Ким. Съдействай ми. Съжалявам, но си върши работата, при това за много пари. Хората, които гледат, са ти големи почитатели. Опитай се да разбереш. Искам да умреш, изсъска тя. Ухапа китката му и потече кръв. Той я зашлеви силно по двете бузи, а рукналите сълзи опариха кожата й. Искаше да припадне, но продължаваше да е в съзнание под тялото на Русия непознат, чуваше го да пъшка и сумти, усещаше го, а това бе прекалено много. Опита се да блокира всичко, с изключение на шума на вълните и мислите какво ще му причини, след като се освободи. 6. Когато Ким се събуди, седеше във вана с топла вода, гърбът й бе облегнат на полегатата страна, а ръцете, вързани под сапунената пяна. Русокосият непознат седеше на стол до нея и я търкаше с гъба. Движенията му бяха толкова плавни и естествени, сякаш го бе правил безброй пъти досега. Стомахът на Ким се преобърна и тя повърна във ваната. Мъжът я изправи с едно силно движение, придружено от възклицание. Але, хоп! Тя отново забеляза колко е силен и този път долови лек акцент в говора му. Не можа да го определи. Може би беше руски. Или чешки. Или немски. После той дръпна за пушалката на ваната и пусна душа. Ким се олюляваше под струята, но той придържаше тялото й. Внезапно тя извика, изви се към него и се опита да го ритне, но кракът й се подхлъзна. Започна да пада, но той сръчно я подхвана и се засмя. Ти наистина си една малка специална тигрица, нали? След това я уви в пухкава бяла хавлия и подгъна внимателно краищата, сякаш беше бебе. Остави я върху близката туалетна чиния и подаде чаша с някаква течност. Изпий го, подкани я мъжът. Ще ти помогне. Наистина ще ти помогне. Младата жена поклати отрицателно глава. Кой сте вие? Защо ми причинявате това? Искаш ли да запомниш тази вечер, Ким? Сигурно се шегуваш, шибан перверзник. Това питие ще ти помогне да забравиш. А аз искам да си заспала, когато те заведа у дома ти. Кога ще ме заведеш у дома? Вече почти приключихме, увери я той. Ким вдигна ръце към него и забеляза, че въжето, омотано около китките й, е различно. Беше тъмно-синьо, вероятно копринено, а възлите бяха сложни, почти красиви. Пое чашата и я изпразни до дъно. След това непознатият я помоли да наведе глава напред. Тя се подчини и той подсуши косата й. После я разреса, оформяйки букли с пръсти. Донесе шишенца и четчици от туалетното шкафче под мивката. Умело изложи руши червило и закри с фондиотен синината около лявото й око, като навлажни тънка четчица с език. Много съм добър в това, не се тревожи. Той довърши работата си, протегна ръце, повдигна увитото и в кърпата тяло и я отнесе в друга стая.
Главата на Ким се люшна немощно назад, когато я положи върху леглото. Смътно усещаше, че я облича, но не му помогна, докато излагаше бикините. Сетне завърза връзките на банския зад гърло й. Моделът приличаше на Вита Дини, който носеше в края на снимките. Червен с сребристи нишки. Навярно бе промълвила Вита Дини, защото Джеймс Бонд каза. Този е по-хубав. Лично го избрах, когато бях в Сент-Тропе. Купих го специално за теб. Ти не ме познаваш. Думите се изплъзнаха сами от устата й. Всички те познават, скъпа. Кимбърли Макданиелс. Името ти е красиво. Той отметна косата и завърза тънките презрамки отзад на шията. Оформи красива панделка и се извини, че, без да иска, я бе оскубал. Ким искаше да му отговори, но забрави какво се канеше да каже. Не можеше да се движи. Едва успяваше да държи очите си отворени. Погледна в бледо сивите му очи, които сякаш я галеха. Ослепителна, промълви непознатият. Изглеждаш удивително красива за финалното си представление. Тя се опита да каже, майната ти, но думите й се сляха в една дълга, уморена въздишка. Майли. 7. В частна библиотека на другия край на света мъж на име Хорст седеше в кожено кресло и гледаше в големия екран с висока разделителна способност, върху стената над камината. Харесват ми сините ръце, каза на приятеля си Ян, който въртеше чаша с кехлибарена течност и подрънкваше купчетата лед. Хорст усили звука с дистанционното. Отлично хрумване, съгласи се Ян. С банския костюм и тази кожа тя е типичната американска красавица. Сигурен ли си, че си запазил видеото? Разбира се. Гледай сега, покани го Хорст. Наблюдавай как окрутява звяра в себе си. Ким лежеше покорен. Цялата беше вързана, ръцете й бяха извити зад гърба и пристегнати към свитите крака. Освен червения бански, тя носеше изрязани лъскави черни кожени обувки с 12 см тънки токчета и червени подметки. Бяха маркови, на Кристиан Лубутини, при това от най-стилните. Хорст си помисли, че приличат повече на играчки. Ким се молеше на мъжа, чиято публика го познаваше само като Анри. Моля те, моля те, развържи ме, хлипаше момичето. Ще изиграя ролята си. За теб ще бъде дори по-добре, а аз няма да кажа на никого. Истина е, засмя се Хорст. На никого няма да каже. Ян остави чашата си. Хорст, ако обичаш, върни малко, рече с явно нетърпение. От екрана Ким отново изхлипа. Аз няма да кажа на никого. Това е добре, Ким. Нашата малка тайна, а? Лицето на Анри бе променено от гумената маска, а гласът му – дигитално деформиран. Но представлението бе завладяващо и публиката го следеше с затаен дъх. Двамата мъже се наведоха напред в креслата си, за да видят как Анри галеше Ким, разтриваше гърба и шепнеше ласкави думи, докато тя спря да плаче. И тогава, когато приличаше на заспала, той я възседна и уви около ръката си дългата и мокра руса коса. Повдигна главата и я дръпна рязко, така че гърбът на Ким се изви от устните и се изтръгна вик на болка и ужас. Навярно бе видяла, че с дясната си ръка е взел на зъбения нож. Ким, рече той, скоро ще се събудиш. И дори някога да си спомниш това, ще ти се струва само като лош сън. Красивата млада жена бе изненадващо притихнала, когато Анри направи първия дълбок разрез на тила. Пронизващата болка я измъкна рязко от вцепенението, клепачите й се отвориха и от изкривената й уста се изтръгна нечовешки вик. Нещастницата извиваше тялото си, докато той режеше мускулите й надлъжно и напречно, а после, когато Анри отряза главата на Ким с три ловки движения, викът секна, оставяйки да звучи само ехото. Артериалната кръв бликна като гейзер. Пръскаше червени струи по жълтите стени и сатенените чершафи. Обагри ръцете и слабините и на голия мъж, коленичил над мъртвото момиче. Когато вдигна главата на Ким за косите и я разлюля бавно пред камерата, усмивката на Анри се виждаше отлично през гумената маска. Израз на безкрайно отчаяние бе запечатен завинаги върху красивото безжизнено лице. Деформираният дигитален глас напомняше робот, но Хорст го намираше за изключително подходящ. Надявам се, че всички са щастливи, каза Анри. Камерата се задържа върху лицето на Ким, а после, въпреки че публиката жадуваше за още, екранът стана черен. Втора част. Среднощен полет. 8.
Един мъж се бе изправил на ръба на скалистата дига край морето и се взираше в тъмната вода и розовещите облаци, докато първите лъчи на зората огряваха източния бряг на Мауи. Казваше се Енари. Разбира се, това не беше истинското му име, а просто името, което използваше в момента. Беше 30 и няколко годишен, с средно дълга руса коса, светло-сиви очи, висок 1,82 м на бос крак, както бе в момента. Ходилата му бяха заровени в пясъка. Бялата ленена риза се спускаше свободно върху сивите му памучни панталони. Той наблюдаваше чайките и слушаше крясъците им, когато се стрелкаха към вълните. Енари си помисли, че писъците на тези птици предвещават поредния идеален ден в рая. Но още преди да е започнал, идеалният ден бе отишъл по дяволите. Той обърна гръб на океана и пъхна цифровия си бележник в джоба на панталоните. Закрачи по наклонената пътека към частното си бунгало, а вятърът изду широката му риза като платно. Когато стигна, отвори стъклената врата, прекоси предната веранда и малкото коридорче с пот от светло дърво и влезе в кухнята. Наля си чаша силно хавайско кафе, излезе пак на верандата, отпусна се в шезлонга до джакузи и той се замисли. Това място, хотел Хана Бич, беше на върха в списъка му с любими места. Допускаха се само избрани посетители, беше приятно и уединено, нямаше телевизор и дори телефон. Заобиколен от хиляди акри тропическа гора, дискретният комплекс от сгради бе кацнал върху крайбрежен остров, идеален рай за много богатите. Тук човек можеше да си почине напълно, да се отпусне и бъде такъв, какъвто е в действителност, да осъзнае човешката си същност. Телефонното обаждане от някакво място в Източна Европа прати отпускането му по дяволите. Разговорът беше кратък и основно, монологичен. Хорст му бе съобщил една добра и една лоша новина. Тонът му бе подразнил усещането на Анари за свобода с изтънчеността на острие, плъзгащо се леко върху жизнено важен орган. Беше казал, че работата на Анари е приета добре, но имало проблеми. Дали бе избрал подходящата жертва? Защо смъртта на Ким Даниел се останала достояние само на тесен кръг хора и не е предизвикала шум? Къде е пресата? Дали наистина те бяха получили всичко, за което бяха платили? Свърших идеална работа, сряза го Анари. Как можеш да го отричаш? Внимавай как се държиш, Анари. Всички сме приятели, нали? Да. Приятелство на чисто търговска основа, като едната приятелска страна контролираше парите. А сега Хорст му казваше, че другарчетата му не били достатъчно ощастливени. Искали повече. Използвай въображението си, Анари. Изненадай ни. Разбира се, те щяха да платят още за допълнителните услуги и след известно време перспективата за повече пари разсея до някъде лошото настроение на Анари, но не повлия върху презрението му към воайорите. Искаха повече? Така да бъде. Когато довърши и втората си чаша кафе, новият му план вече бе начертан. Извади мобилния телефон от джоба си и започна да набира. 9. Тази нощ снегът се сипеше бавно над дома на Ливан и Барбара Макданиелс в Каскад Тауншип, заобиколеното отгори предградие на Гранд Рапид, Мичиган. В спретната и удобна къща с три спални две момчета спяха дълбоко, сгушени под юрганите си. По-надолу по коридора Ливан и Барбара лежаха с опрени гърбове, притиснали ходилата си в широкото семейно легло, което вече 25 години им служеше вярно. Нощното шкафче на Барбара бе затрупано с списания, започнати и недочетени книги с меки корици, сгънати списъци и бележки и безброй шишенца с витамини, струпани около бутилката и с зелен чай. Не се притеснявай, Ливан, и моля те, не пипай нищо. Аз знам мястото на всяко нещо. Нощното шкафче на Ливан до лявата му страна съдържаше спретната купчина годишни доклади, екземпляра с бележките му насрещу всички причини, химикал и бележники, няколко постижения на електрониката, телефони, лаптоп, електронен будилник, показващ метеорологични данни, всички подравнени на 10 см от ръба и свързани към контакта зад лампата. Снегът бе обгърнал къщата в бяла тишина. Наруши я телефонен звън, който събуди внезапно Ливан. Сърцето му заби учестено и тревожен въпрос изникна тутък си в съзнанието му, все още замъглено от съня. Какво става? Последва още един звън и този път Ливан грабна слушалката. Погледна към часовника. Показваше 3:14 сутринта. В този миг разбра. Беше Ким. Тя беше 5 часа преди тях и той реши, че нещо е объркала с часовите пояси. Ким, скъпа? Каза Ливан.
Ким си отиде, произнесе мъжки глас в ухото на Ливън. Гърдите му се стегнаха и той не можа да си поеме дъх. Дали не получаваше инфаркт? Извинете. Какво казахте? Барб седна в леглото и запали лампата. Ливън? Попита. Какво става? Съпругът ти вдигна рука с жест, дай ми секунда. Кой се обажда? Попита, докато масажираше с длан гърдите си, за да намали болката. Разполагам само с минута, така че ме слушайте внимателно. Обаждам се от Хаваите. Ким изчезна. Попадна в лоши ръце. Ледената вълна на страха се разпростря от главата до пръстите на краката му. Ливън стисна телефона и се заслуша напрегнато в ехото от мъжкия глас. Ким попадна в лоши ръце. В това нямаше никакъв смисъл. Не ви разбрах. Пострадала ли е? Отговор не последва. Ало. Чувате ли какво ви казвам, господин Макданиелс? Да. Кой се обажда, моля? Ще го кажа само веднъж. Ливън дръпна края на тениската около врата си и се опита да подреди мислите си. Дали мъжът лъжеше или казваше истината? Той знаеше името му, телефонния номер, чек име на Хаваите. Откъде е научил всичко това? Какво става, Ливън? Ливън, за Ким ли се обаждат? Попита трескаво Барб. Вчера сутринта Ким не се появи на снимките, каза гласът. От списанието пазят мълчание. Все едно нищо не се е случило. Надяват се, че тя ще се появи. Обадиха ли се в полицията? Някой уведоми ли е полицията? Сега ще затворя, рече мъжът. Но ако бях на ваше място, щях да се кача на следващия самолет до Мауи. Заедно с Барбара. Почакайте. Моля ви, почакайте. Откъде знаете, че е изчезнала? Защото аз го направих, сър. Аз я видях. Аз я харесах. Аз я взех. Желая ви приятен ден. 10. Какво искате? Кажете ми какво искате. Ливън чу изштракване, последвано от сигнал свободно. Той натисна бутона за идентификация и прочете, неизвестен. Барб го дръпна за ръката. Ливън, кажи ми, какво се е случило? Барб обичаше да казва, че в семейството тя пали пожарите, а съпругът и ги гаси из времето всеки бе приел падащата му се роля. И така, Ливън разказа какво му бе казал непознатият. Опитваше се да прикрие паниката в гласа си и се придържаше към фактите. Барб усети страха му, лицето й се изкриви от ужас. Гласът ти стигаше до него приглушено, все едно идваше от много далече. Повярва ли му? Той каза ли ти къде е тя? Каза ли ти какво се е случило? Господи, за какво говорихте? Каза ми само, че си е отишла. Тя никъде не ходи без мобилния си телефон, задъха се Барб в астматичен пристъп. Ливън скочи от леглото, треперещата му ръка събори нещата от шкафчето, като разпиля по килима хапчета, книги и списания. Откри инхалатора в безпорядъка, подаде го на жена си и я загледа, докато тя вдишваше дълбоко. По лицето й се стичаха сълзи. Мъжът протегна ръце, а тя се отпусна на гърдите му, разтърсвана от ридания. Моля те. Просто й се обади. Ливън грабна телефона от килима, набра номера на Ким и започна да брои позвъняванията, вперил поглед в часовника, докато усилено смяташе. На Хаваите беше едва 10 вечерта. После гласът на Ким прозвуча в ухото му. Ким. Извика той. Барб притисна длани към страните си, а в погледа й се изписа огромно облегчение. Но Ливън осъзна грешката си. Беше гласовата поща, каза на съпругата си и се заслуша в записаното от дъщеря си съобщение. Оставете номер и аз ще ви се обадя. Чао! Ким, татко е. Добре ли си? Искаме да те чуем. Не се тревожи за часа. Просто се обади. Всички тук сме добре. Обичаме те, скъпа. Татко. О, господи, о, господи! Хлипаше Барб, докато притискаше инхалатора към лицето си. Не знаем нищо, Барб, опита се да я успокои съпруга ти. Може да е бил някой малоумник с тъпо чувство за хумор. О, господи, Ливън! Обади се в стаята и в хотела. Седнал на ръба на леглото и забил поглед в надипления килим, Ливън се обади на справки. Записа си номера, прекъсна линията, след това се свърза с хотел Лайли Принсес в Мауи. Когато операторът отговори, Ливън помоли да го свържат с Ким Макданиелс. Чуха се 6 далечни позвънявания в стаята, намираща се на повече от 9000 км, след което се включи телефонен секретар. Моля оставете съобщение за госта на стая 314. Или натиснете 0 за оператора.
Болките в гърдите му се върнаха с нова сила и Ливън едва смогваше да си поеме дъх. Заговори в слушалката. Ким, обаждат се мама и татко. Важно е. Натисна нула и от другия край на линията най-после се разнесе мелодичният глас на хотелския оператор. Ливън го помоли да позвани в стаята на Карл Суини, секретарката от агенцията, която придружаваше Ким на Хавайите и се предполагаше, че ще я наглежда и ще се грижи за нея. От стаята на Карл също не се обади никой. Карл, обажда се Ливън Макданиелс, бащата на Ким. Моля те, обади се веднага, щом получиш съобщението. Не се притеснявай за часа. Ние сме будни. Това е номерът на мобилния ми телефон. След това отново се обади на оператора. Нуждаем се от помощ, каза той. Моля ви, свържете ме с управителя. Спешно е. 11. Ливън Макданиелс имаше квадратна брадичка, беше висок над 1,80 м, мускулест, тежък около 75 кг. Беше прям, решителен, разумен, роден лидер. Но сега седеше на ръба на леглото в червените си боксерки, стискаше миниатюрния мобилен телефон, който не успя да го свърже с детето му, и се чувстваше объркан и безпомощен. Докато чакаше мъжът от охраната да отиде в стаята на Ким и да се върне, за да докладва на управителя, в съзнанието му се блъскаха образи на дъщеря му, как лежи някъде пребита или в плен на някакъв маньяк, който само един Господ знае какво е замислил да изтори. Времето минаваше, вероятно бяха изтекли само няколко минути, но Ливън си представяше как прелита над Тихия океан, изкачва тичешком стълбите на хотела и се втурва в стаята на Ким. И тогава я вижда заспала дълбоко, а телефонът върху нощното шкафче е изключен. Господин Макданиелс, обажда се охраната. Леглото е оправено. Вещите на дъщеря ви са в стаята и изглеждат непокътнати. Бихте ли желали да уведомим полицията? Да. Незабавно. Благодаря ви. Бихте ли ми продиктували името си буква по буква? До него Барб дишаше тежко, лицето й блестеше от сълзи, пръстите й нервно подръпваха сплетената й на плитка посивяла коса, от която стърчаха измъкнати кичури. Страданието й беше очевидно и тя не го криеше. Съпругата му беше такава, човек винаги знаеше какво чувства. Колкото повече си мисля, заговори жената през сълзи, толкова повече се убеждавам, че това е лъжа. Ако я е отвлякал, щеше да иска пари, а той не ти е споменал за откуп, Ливън. Тогава. Защо ще ни се обажда? Не зная, Барб. И за мен няма никакъв смисъл. Кое време е там? 10:30 вечерта. Значи, няма я от 18 часа. Поде Барб и изтри сълзите си с тениската му. Може да излязла на разходка с колата на някое хубаво момче, опита се да измисли някакво успокояващо обяснение. Спукали са гума, а мобилните им телефони нямат обхват или нещо такова. Сигурно се е притеснила, че не се е явила на снимките. Знаеш каква е. Нищо чудно в момента да е заседнала някъде, бясна на себе си. Ливън бе скрил най-ужасната част от разговора. Не бе споделил с Барб какво му бе казал непознатият по телефона, че дъщеря му е в лоши ръце. Искаше да изпести допълнителното страдание. Нямаше да има полза, ако жена му го знае, а и нямаше сили да й го съобщи. Трябва да запазим самообладание и да мислим разумно, рече той. Барб кимна. Естествено. И, о, да, заминаваме за там, Ливън. Но Ким ще се разбеснее като ято оси, щом разбере, че си казал в хотела да се обадят в полицията. Не ми се ще да съм на твое място, когато се ядоса. Ливън се усмихна. Ще си взема душ след теб, каза Барб. 5 минути по-късно Ливън излезе обръснат от банята, а мократа му кестенява коса стърчеше на оголеното теме. Докато се обличаше, се опита да си представи хотел Лайли Принцес. Беше виждал пощенски картички, запечатали идиличните разходки на младоженци по морския бряг, окъпан от лъчите на залеза. Помисли си, че може никога повече да не види Ким, и ужасът го преряза като нож. Моля те, Господи, о, моля те, не позволявай нещо лошо да се случи на Ким. Барб се изкъпа набързо, облече син пуловер, сиви панталони и ниски обувки. Върху измъченото лице очите изглеждаха огромни, но вече се бе отърсила от истерията и практичният ум работеше на пълни обороти. Взех само бельо и четките за зъби, Ливън. В Мауи ще си купим всичко, от което имаме нужда. В Каскад Тауншип беше 4:15 сутринта.
По-малко от час бе изминал от анонимното обаждане, разтърсило спокойната нощ и изпратило семейство Макданиелс към ужасяващата неизвестност. Ти се обади на Сиси, заръча му Барб, аз ще събудя децата. 12. Барбара въздъхна тихо и завъртя регулатора за светлината на лампата. Грек изпъшка, дръпна юргана с човека паяк върху главата си, но Джони се изправи в леглото. Изражението на лицето на 14-годишното момче се промени и върху него се изписа нещо подобно на очакване или вълнение. Барбара разтърси нежно рамото на Грек. Скъпи, събуди се. Мамо, не. Барб дръпна завивката на по-малкия си син и набързо разказа на момчетата една съкратена и доста променена версия на случилото се, в която самата тя не вярваше. Че двамата с татко са решили да отидат на гости на Ким в Хаваите. Синовете и тутък си застанаха на штрек и я засипаха с въпроси. В този момент влезе Ливън с изопнато от напрежението лице. Татко, какво става? Изкрещя Грек, щом го видя. Барб го гушна и започна да го уверява, че всичко е наред, че Леля Сиси и Чичо Дейв ги чакат и само след 15 минути ще са в леглата и отново ще заспят. Може ли да останат по пижами, но трябвало да си обуят чорапите и обувките. Джони започна да им се моли да го вземат със себе си на Хаваите, искал да кара Джети да се гмурка, но Барб, която едва сдържаше сълзите си, каза само друг път и се зае да вади чорапи, обувки, четки за зъби и електронните игри, за да не разберат момчетата колко е разстроена. Нещо криеш от нас, мамо. Още е съвсем тъмно. Сега няма време да ти обяснявам, Джони. Всичко е наред. Ние просто. Трябва да побързаме, за да не изпуснем самолета. 10 минути по-късно и след 5 пресечки Кристин и Дейвид ги чакаха пред входната врата на дома си. Леденият арктически вятър от към езерото Мичиган бе навял върху моравата им сняг, приличащ на пудра захар. Когато завиха през алеята, Ливън видя как Сиси изтича надолу по стълбите, за да посрещне колата. Тя беше с 2 години по-млада от Барб, имаше същото сърцевидно лице и Ливън сякаш видя Ким. Сиси протегна ръце, за да прегърне децата, които се спуснаха към нея, и вдигна глава към Барб и Ливън. Пренасочих нашия телефон към твоя, Сис. Да знаеш, в случай, че ти се обадят. Барб не искаше да навлиза в подробности пред момчетата. А и не беше сигурна, че някой ще се обади. Звънни ми между двата полета, каза Сис. Дейв подаде плик на Ливън. Тук има малко пари, около $1000, не, вземи ги. Ще имате нужда от тях, когато стигнете там. За таксита и каквото потрябва. Вземи ги, Ливън. Последваха силни прегръдки и пожелания за безопасен полет, думите обичаме ви отекнаха в утринната тишина. Когато предната врата на къщата на Сиси и Дейвид се затвори, Ливън каза на Барб да си закопчае колана. Излезе назаден от алеята, после зави по Бъркет Роуд и се насочи с пълна скорост към летище Джералдфорд. По-бавно, Ливън. Добре. Но кракът му не се отлепи от педала на гъста. Колата летеше по заснежената магистрала, но високата скорост и шофирането задържаха съзнанието му на ръба и не му позволяваха да се срине в бездната на отчаянието. Когато сменяме самолетите в Лос-Анджелис, ще се обадя в банката, каза Ливън. Ще говоря с Бил Мачио, за да ми даде заем срещу къщата, в случай, че се нуждаем от пари в брой. Той видя сълзите да капят в скута на Барб, чу потракването на клавишите върху органайзера и, докато изпращаше съобщения към всички членове на семейството, приятелите, работата. Както и на Ким. Барб се обади на мобилния телефон на дъщеря си още веднъж, докато Ливън паркираше колата. Вдигна телефона към него, за да чуе как гласът на оператора казва, кутията с съобщения на Ким Макданиел се пълна. Повече не можете да оставяте съобщения. 13. Ливън и Барбара Макданиел прекосиха с самолет разстоянието между Гранд Рапидс и Чикаго, а оттам отлетяха до Лос-Анджелис, където почти веднага имаше връзка с полета до Хонолулу. Когато пристигнаха в Хонолулу, прекосиха тичешком летището, с билетите и личните карти в ръце, за да се качат на малкия самолет, който щеше да ги отведе до острова. Влязоха последни и се отпуснаха върху седалките точно когато вратите на малката машина се затвориха с трясък. След 40 минути щяха да бъдат в Мауи. Само 40 минути ги деляха от Ким. Откакто бяха напуснали Гранд Рапидс, Ливън се бе унасил на няколко пъти в сън.
Толкова много време му се губеше от среднощното телефонно обаждане, че всичко започваше да му се струва нереално. В момента се самозалъгваха, че след време, когато всичко се изясни и се успокоят, ще се смеят на това как Ким ги бе изплашила и накарала да дойдат чак до тук. Щяха да показват на близките си снимка с Ким и изражението «Йо, моля ви» на нея и всички щяха да носят разноцветни гирлянди около врата, типични за щастливите туристи на Хаваите. Но после страхът отново ги сграбчи. Къде беше Ким? Защо не можеха да се свържат с нея? Защо не се бе обадила у дома или на мобилния на баща си? Мислех си за колелото, каза Барб, докато самолетът се издигаше над облаците. Ливан кимна и взе ръката й. Това, което наричаха колелото, беше започнало с друго ужасно телефонно обаждане, преди 8 или 9 години, от полицията. Тогава Ким беше на 14. Карала велосипеда си на връщане от училище, когато краят на дългия пухкав шал се закачил и увил около задната гума, задушавайки я и изхвърляйки я от седалката в край пътната канавка. Една жена, която минавала с колата си по шосето, спряла и намерила Ким, паднала в безсъзнание до едно дърво. Жената, Анклоси, се обадила на 911 и когато линейката дошла, парамедиците не могли да свестят момичето. Лекарите констатирали, че мозъкът ѝ е бил лишен от кислород. Тя била в кома. От болницата казаха на Барб, че дъщеря ѝ може да не излезе от нея. Когато най-после успя да се свърже с Ливан в офиса му, Ким беше прехвърлена в травматологията в Чикаго. Двамата с Барб пътуваха 4 часа с кола и завариха дъщеря си в интензивното отделение, замаяна, но будна. Около шията ѝ имаше ужасяваща пурпурна синина от шала, който едва не я бе убил. Но беше жива. Не беше 100% сигурно, че няма да има никакви увреждания, но щеше да се оправи. Нещо странно ставаше в главата ми, им каза тогава Ким. Беше като сън, но по-реално. Чух отец Марти да ми говори, сякаш бе седнал на ръба на леглото. И какво ти каза той, скъпа? Попита я Барб. Каза ми, радвам се, че си кръстена, Ким. Ливан свали очилата си и избърса на влажнелите си очи с длан. Барб му подаде кърпичка с думите. Зная, скъпи, зная. И сега искаха да намерят Ким, както тогава. Жива. И да е добре. Ливан се усмихна на Барб, докато и двамата си мислеха как Чикаго Трибюн написа статия, озаглавена «Момичето чудо». Понякога все още я наричаха така. Момичето чудо, което влезе в баскетболния отбор още първата година в университета. Момичето чудо, което бе прието да следва медицина в Колумбийския университет. Момичето чудо, което бе избрано за рекламно лице на Sporting Life Swims от пришанс 1 на 1 000 000 срещу нея. Но дали това наистина бе чудо? Мислеше Ливан сега. 14. Не биваше да вдигам толкова шум за тази модна агенция, рече Барб на Ливан, докато мачкаше кърпичката си. Тя искаше да бъде модел, Барб. Никой не е виновен. Ким винаги е решавала сама. Барб извади от чантата си снимка на 18-годишната Ким, направена в агенцията в Чикаго. Ливан я погледна, дъщеря му бе облечена в черен пуловер с дълбоко изрязано деколте и разпиляна по раменете руса коса, истинска красавица, която можеше да събуди и най-смелите мъжки фантазии. Повече няма да работи като модел, заяви той. Тя е на 21, Ливан. Тя ще става лекар. Барб, повече няма защо да работи като модел. Това слага край на историята. Ще я накарам да разбере. Стюардът ги предупреди, че самолетът ще кацне след няколко минути. Барб вдигна щората и Ливан се вгледа през прозореца към облаците под тях, върховете им сякаш се осветяваха от розовите светлини на прожектор. Когато малките къщи и тесните пътища на Мауи се показаха, Ливан се обърна към съпругата си, неговия най-добър приятел, неговата любима. Как си, скъпа? Добре ли си? Никога не съм била по-добре, опита се да се пошегува Барб. Той се усмихна, привлече жена си към себе си, притисна бузо нейната и вдъхна уханието на парфюма й. Нейното ухание. Дръж се, рече Ливан, когато самолетът се спусна надолу. Идваме при теб, скъпа. Мама и татко идват, прибави на ум. 15. Съпрузите Макданиелс излязоха от вратата на малкия самолет и се спуснаха по люлеещата се стълба до асфалта. След хладния въздух в самолета горещината навън бе задушаваща. Ливан огледа вулканичния пейзаж, смайващо различен от тъмната нощ в Мичиган,
където снегът се сипеше във врата му, докато прегръщаше синовете си за сбогом. Свали сакото си и опипа вътрешния джоб, за да се увери, че билетите за връщане са там, включително и билетът, който бе купил за Ким. Терминалът беше пълен с хора. Чакалнята и секцията за багажа бяха в едно и също помещение. Двамата с Барб показаха бордовите си карти на служителя в синя униформа, заклеха се, че не носят никакви плодове, а след това се заоглеждаха за табели, сочещи къде могат да потърсят такси. Ливън вървеше бързо, нямаше търпение да стигнат час по-скоро в хотела и в последния момент избегна количка с багаж. Едва не се сблъска с малко момиче с руси плитки. То седеше сред струпания багаж и притискаше до гърдите си плюшена играчка. Детето изглеждаше толкова самоуверено, че напомни на Ливън за Ким. В гърдите му се надигна вълна на паника, главата му се замая, а стомахът му се сви на топка. Мъжът продължи с усилие напред. Дали Ким не бе изчерпала запаса си от чудеса? Дали даденото и назаем време бе изтекло? Дали цялото семейство не бе допуснало огромна грешка, когато бе повярвало в думите на репортера от Чикаго, че Ким е такава късметлийка, че не може да й се случи нищо лошо и никой нищо не може да я нарани? Ливън отново отправи мислена молба към Бог да я завари жива и здрава в хотела, да се зарадва, като види родителите си, и да ги посрещне с думите. Толкова съжалявам. Нямах намерение да ви тревожа. Ливън прегърна през рамо Барб, двамата излязоха от терминала, но преди да стигнат до редиците с таксита, видяха някакъв мъж да се приближава към тях, шофьор, който носеше табела с имената им. Той беше по-висок от Ливън, тъмнокос, с мустаци. Беше облечен в тъмен костюм, краката му бяха обути в кълбойски ботуши, навярно от крокодилска кожа, с 7-сантиметрови токове. На главата си носеше шофьорско кепе. Господин и госпожа Макданиелс. Попита той. Аз съм Марко. От администрацията на хотела ме наеха да ви бъда шофьор. Имате ли талони за багажа? Нямаме багаж. Добре. Колата е отвън. 16. Семейство Макданиелс вървяха зад Марко и на Ливън му направи впечатление странната, люлееща се походка в кълбойските ботуши, както и акцентът. Усещаше се нещо от Ню Йорк или може би от Ню Джерси. Тримата прекосиха платното за пристигащи и се насочиха към отбивката на шосето за острова, където Ливън забеляза върху една пейка първата страница на местен вестник. Сърцето му прескочи два удара и замря, когато осъзна, че лицето на Ким го гледаше под водещото заглавие. Това беше брой на Мауи Нюс и големите букви крещяха, изчезналата красавица. Мислите на Ливън запрепускаха объркано. Бяха му нужни няколко секунди, за да осъзнае, че през един от 10-те или повече часа, през които двамата с Барб пътуваха, Ким официално бе обявена за изчезнала. Нямаше да ги чака в хотела. Както му каза непознатият по телефона, тя си беше отишла. Ливън сграбчи вестника с трепереща ръка, а сърцето му подскочи в гърдите, когато погледна в смеещите се очи на дъщеря си. На снимката тя беше с бански костюм, вероятно беше направена преди 2 или 3 дни. Ливън сгъна надлъжно вестника и настигна Марко и Барбара, която тък му питаше шофьора. Дълго ли ще пътуваме до хотела? Около час и половина и няма да ви струва нищо, господин и госпожо Макданиелс. Разноските са за сметка на Уайли и принцеси, аз ще бъда винаги на ваше разположение. Защо го правят? Гласът на Марко омекна. Ами имайки предвид ситуацията, сър. Той отвори вратите на колата и Ливън и Барбара се качиха. Лицето на жената се сгърчи, когато взе вестника, и се разплака, докато четеше статията. Седанът се вля плавно в уличното движение. Понесе се по магистралата и Марко им заговори, докато гледаше в огледалото за обратно виждане. Попита ги любезно дали им е удобно, дали желаят да усили климатика, или да им пусне музика. Мислите на Ливън препускаха напред, първо да се регистрират в хотела, а след това веднага да отидат в полицията. През цялото време имаше чувството, че е бил ранен на бойното поле и жизнено важна част от тялото му, без която може би няма да оцелее, е била жестоко отрязана. Най-после седанът намали скоростта и пое по частен път, ограден от двете страни с дървета с разцъфнали пурпурни цветове. Минаха по край изкуствен водопад и спряха пред внушителния портал с навес на хотел Уайли Принцес. От двете страни на колата Ливън видя фонтани, облицовани с плочки. От водата на единия се издигаха бронзови статуи на полинезийски войни с копия в ръце, а в другия плаваха конзоли, пълни с орхидеи.
Пикола в бели ризи и къси червени панталони забързаха към колата. Марко отвори вратата си и докато Ливан заобикаляше седана, за да помогне на Барб да слезе, чу да крещят името му от различни посоки. Към входа на хотела тичаха хора, репортери с камери и микрофони. Тичаха към тях. 17. 10 минути по-късно, замаяна от полета и с треперещи колене, Барб влезе в апартамент, който при други обстоятелства би сметнала за великолепен. Ако беше погледнала картончето зад вратата, върху което бе изписана категорията на хотела, щеше да види, че цената на една нощувка е повече от 3000 долара. Тя пристъпи към средата на салона, все едно беше сомнамбул, виждаше, но съзнанието й не регистрираше ръчно такания бежов копринен килим с извезани орхидеи, красивите дамаски на мебелите и огромните плоски екрани на телевизорите. Отиде до прозореца и погледна красивата гледка, но всъщност търсеше Ким. Долу се виждаше огромен басейн с сложна форма, квадрат, вписан в правоъгълник, с кръгло джакузи в плиткия край. В средата му се издигаше фонтан, оформен като висока чаша за шампанско. Струята му се плискаше върху децата, които играеха около него. Барбара обходи с поглед редиците с нежно-бели шатри около басейна. Търсеше млада жена, излегнала се върху шезлонг с питие в ръка. Надяваше се да види Ким край синьо-зелената вода. Спря се на няколко момичета, някои по-слаби, други по-пълни, по-високи или по-ниски, но никой от тях не беше Ким. Тя се взря отвъд басейна и видя покрита пътека. Дървените и стъпала отвеждаха надолу към плажа, който беше осеян с палмови дървета. Пред тях се плискаха сапфирените води на океана, отделящи острова от Япония. Къде беше Ким? Барб искаше да каже на Ливан, усещам присъствието на Ким някъде тук, но когато се обърна, съпругът ти не беше в стаята. Тя забеляза натруфена кошница с плодове върху масичката до прозореца и приближи. Имаше картичка. Беше визитка на хотела. На гърба й бе изписано съобщение. Чу се шумът на водата в туалетната и Ливан, бедният и скъп съпруг, се появи. Широко отворените му очи бяха пълни с болка. Какво е това, Барб? Попита. Тя прочете съобщението на глас. Скъпи господин и госпожо Макданиелс, моля ви, обадете ми се. Ние сме тук, за да ви помогнем с каквото можем. Визитката бе подписана. Сузан Грубър, очаквам да се видим, а под името бе написан номерът на хотелска стая. Сузан Грубър, каза Ливан. Тя е отговорена редактор в агенцията. Сега ще я потърся. Барб се обнадежди. Грубър бе от ръководството. Трябваше да знае нещо. 15 или може би 20 минути по-късно хотелската стая на семейство Макданиелс се изпълни с хора. 18. Барб седеше на един от диваните. Беше скръстила ръце в скута си и се надяваше Сузан Грубър да им каже, че Ким се е скарала с фотографа или че не е излязла достатъчно добре на снимките и са й дали почивка, или нещо, каквото и да е, което би изяснило ситуацията. Можеше да се окаже, че Ким просто отсъства, но не е изчезнала, не е отвлечена, не е в опасност. Грубър беше представител на директора на Нью-Йоркската агенция, имаше блестящи бели зъби и лице с остри черти. Беше облечена в синьо-зелен костюм с панталон, ръцете й бяха обсипани с златни гривни, а когато се ръкува с Барбара, пръстите й бяха студени. Тук беше и художественият директор Делсуон. Той имаше тъмна кожа, платинено руса коса и обеца на едното ухо. Носеше модерни избелели джинси и тясна черна тениска. На Барбара й се стори изнервен и неспокоен, като човек, който знае повече, отколкото казва, или може би просто се чувства виновен, задето е последният, видял Ким жива. Имаше още двама мъже. По-възрастният беше около 40 годишен, носеше сив костюм и от цялото му същество лъхаше на корпоративен служител. Барб бе срещала хора като него по бизнес коктейлите в Мерилинч, където работеше Ливан. Можеше да се обзаложи с 100% сигурност, че той и по-младият мъж от дясната му страна са адвокати от Нью-Йорк, които бяха изпратени спешно в Мауи, за да спасяват задниците на шефовете в списанието. Барб погледна към Карл Суини, едра жена, секретарка от модната агенция, която бе уредила тази работа за Ким и я придружаваше по време на снимките, за да се грижи за нея. Карл беше облечена в скъпа, но безформена черна рокля имаше вид, сякаш е погълнала нещо огромно, което е заседнало в гърлото й. Барб не можеше да понася присъствието й. Старшият костюм, Барб забрави името му веднага, щом го чу, казваше на Ливан.
Организирали сме охранителен екип, който да открие къде може да е отишла Ким. Дори не погледна към Барб, цялото му внимание бе насочено към Ливън. Всъщност, както и на всички останали, Барбара знаеше, че изглежда разстроена, объркана и безпомощна. А едва ли някой би могъл да я вини за това? Какво повече можете да ни кажете? Обърна се тя към адвоката. Няма признаци, че нещо се е случило с нея. От полицията предполагат, че просто е заминала някъде, за да се поразсее. Барб си помисли, Ливън, кажи им, но той я бе предупредил още преди да пристигнат, ще съберем информация. Ще слушаме, но не бива да забравяме, че ние не познаваме тези хора. Което означаваше, че всеки, свързан с списанието, би могъл да има нещо общо с изчезването на дъщеря им. Сузан Грубър опря лакти на коленете си, наведе се напред и заговори на Ливън. Ким е била в бара на хотела с Дел, който отишъл до туалетната, а когато се върнал, Ким си била отишла. Никой не я е отвел. Тя си е тръгнала по своя воля. И това ли е всичко? Попита Ливън. Ким е напуснала бара на хотела сама, никой не я е виждал или чувал, няма я ден и половина и от всичко това вие си правите заключението, че е напуснала снимките и е отишла някъде да се поразсее. Тя е голям човек, господин Макданиелс, отвърна Грубър. Не за пръв път някоя от момичетата захвърля работата си. Спомням си Гретхен, която миналата година изчезна от Кани 6 дни по-късно се появи в Монте Карло. Грубър говореше така, сякаш беше в кабинета си и търпеливо обясняваше работата си на Ливън. На тези снимки сме изпратили 8 момичета, продължи тя, като изтъкваше за колко много хора отговаря, безбройните си задължения във връзка с снимките и как трябва всяка минута да е на снимачната площадка или да преглежда заснетия през деня материал. Върху обсипаните и с злато ръце не се виждаше брачна халка. Барбара усети как главата й ще се пръсне. Дали имаше деца? Дали изобщо някога бе познавала дете? Едва ли Сузан Грубър имаше представа какво означава да имаш дете? Ние всички обичаме Ким, изтърси Карл Суини на Барб. Аз имах чувството, че Ким е в безопасност тук. Вечерях с една от манекенките. Искам да кажа, че Ким е толкова добро и отговорно момиче, никога не съм и допускала, че ще има причина да се тревожа за нея. Нямаше ме само минута, обади се Дел Суон и се разплака. Сега на Барби стана ясно защо Грубър бе довела всички тези хора. Барбара бе възпитана да бъде любезна с хората, но сега, след като вече нямаше смисъл да отрича очевидното, трябваше да им го каже. И никой от вас не е отговорен. За това ли сте дошли тук? За да ни кажете, че никой от вас не е отговорен за Ким? Никой не посмя да срещне погледа й. Ние казахме в полицията всичко, което знаем, смънка Грубър. Ливън се изправи, отпусна ръка на рамото на съпругата си и се обърна към хората от списанието. Моля ви, обадете ни се, ако научите нещо. Но точно сега бихме искали да останем сами. Благодаря ви. Ким ще се върне. Не се тревожете, рече Грубър, стана и приметна дръжката на чантата пред малките си гърди. Искате да кажете, че се надявате и се молите за това, вие, жалки и страхливи същества, заключи Барбара. 19. Един мъж стоеше сред тълпата репортери, която обсаждаше главния вход на Уайли Принсес в очакване да започне пресконференцията. Той се бе слял с множеството и с смачканите си дрехи приличаше на човек, излязъл от спален чувал. Спортни слънчеви очила закриваха половината му лице, въпреки че слънцето вече залязваше. Върху ръждиво кестенявата му коса бе нахлупена бейсболна шапка на Доджерс, модел на Адидас, носеше овехтели панталони с големи джобове, а отпред, върху раздърпаната ефтина хавайска риза, висеше идеално копие на журналистически пропуск, който го идентифицираше като фотографа Чарлз Ролинс от Толко Икли, издание, което не съществуваше. Видеокамерата му обаче бе скъпа, последен модел Panasonic, с висока разделителна способност, чувствителен стереомикрофон и обектив Leica, струващ повече от 6000 долара. Той насочи камерата към главния вход на Уайли Принсес, където семейство Макданиел заемаше местата си зад импровизираната катедра. Докато Ливън нагласяше микрофона, Ролинс свири през зъби кратка мелодийка. Изпитваше истинско удоволствие от себе си, дори Ким не би го познала, ако беше жива. Вдигна видеокамерата над главата си и записа поздрава на Ливън към представителите на пресата. Помисли си, че сигурно щеше да харесва семейство Макданиелс, ако ги познаваше.
Мамка му дори вече ги харесваше. И защо да не ги харесва? Само ги погледни. Сладката и енергична Барбара. Ливан с сърце на заслужил и храбър генерал. И двамата са султан на шибаната земя. Бяха съсипани от мъка и ужасени, но при все това запазваха самообладание и с достоинство отговаряха на безчувствени въпроси от Родана. Какво бихте казали на Ким, ако в момента ви слуша? Бих и казала, ние те обичаме, скъпа. Моля те, бъди силна, изрече Барбара с треперещ глас. И на всички, които ни слушат, моля ви, предлагаме 25 000 за информация, която би помогнала на дъщеря ни. Ако имахме милион, щяхме да го дадем. В този момент явно дъхът не й достигна. Тя се обърна и Ролинс видя как вдиша дълбоко от инхалатор. Въпросите към родителите на супермодела продължаваха да валят. Ливан, Ливан, поискаха ли ви откуп? Какво беше последното, което Ким ви каза? Ливан се наведе към микрофоните и започна да отговаря търпеливо. Управата на хотела е осигурила гореща линия, завърши накрая и прочете номера. Ролинс наблюдаваше как журналистите заподскачаха като летящи риби, крещейки въпроси, когато двамата Макданиелс слязоха от катедрата и се запътиха към фоайето на хотела. Той погледна през обектива, приближи образите на съпрузите и видя някакъв мъж, до някъде знаменитост, да си проправя път през тълпата. Беше го виждал да представя книгите си по американската кабелна телевизия Cable Satellite Public Affairs Network. Мъжът, заинтригувал Ролинс, беше хубав, около 40 годишен, журналист и много успешно продаван автор на детективски романи. Носеше панталони до кърси розова риза, закопчана додолу, с навити до лакът и ръкави. Нещо в него му напомняше на Брайан Уилямс звезда, предаващ директно от Багдад. Може би беше малко по-груп и напорист. Звезда водещ и главен редактор към NBC Nightly News. Б.П.Р. Докато Ролинс го наблюдаваше, писателят се протегна и докосна Барбара Макданиелс по ръката. Жената се спря да говори с него. Чарли Ролинс засне интервюто му. Помисли си, без майтап. На воайорите ще им хареса. Ким Макданиелс стана известна по цял свят. Работата наистина се превръща в голямо събитие. 20. Журналистът в панталони до кърси розова риза. Това бях аз. Когато Ливан и Барбара Макданиелс слязоха от катедрата, зърнах пролука в тълпата, която отново се затвори в кръг около тях и сякаш ги засмука от всички страни. Спуснах се напред и докоснах жената, за да привлека вниманието й, преди да изчезне в фоайето на хотела. Исках да взема интервю, но независимо колко пъти си виждал родители на изчезнали или отвлечени деца да умоляват за безопасното им завръщане, не можеш да останеш безчувствен към болката и страданието им. При вида на Ливан и Барбара сърцето ми се сви. По лицата им бе изписана огромна мъка, която ме разтърси до дъното на душата ми. А сега ръката ми стискаше нежно нейната. Тя се обърна и аз се представих, подадох и визитната си картичка и за мой късмет, беше чувала за мен. Вие ли сте Бен Хокинс, авторът на Червено? Нарисувай го в червено, да, аз съм. Жената ми каза, че харесва книгата и устните й се извиха в усмивка, макар че лицето й остана изопнато от тревога. В този момент мъжете от охраната на хотела направиха кордон с ръце, образуваха пътека в тълпата и аз влязох в фоайето заедно с Барбара, която ме представи на Ливан. Бе неизвестен писател, Ливан. Спомняш ли си, миналата есен четохме романа му в нашия литературен клуб? Аз отразявам историята за Лос Анджелис Таймс, казах на господин Макданиелс. Ако искате интервю, съжалявам, но няма да стане. Накрая на силите си сме и вероятно е по-добре да не говорим повече с представители на пресата, преди да се срещнем с полицията. Още ли не сте разговаряли с тях? Ливан въздъхна и поклати глава. Някога говорили ли сте с телефонен секретар? Може би ще успея да ви помогна, рекох. Лос Анджелис Таймс има влияние дори и тук. Някога бях полицай. Наистина ли? Клепачите на Макданиелс бяха подути, а гласът му, дрезгав и груб. Вървеше като мъж, който току-що е пробягал маратон, но внезапно лицето му се оживи и той ме погледна с интерес. Спря се и помоли да му разкажа повече. Работех в полицейското управление в Портланд. Бях детектив, следовател. В момента водя криминалната рубрика за Лос Анджелис Таймс. Макданиелс потръпна при думата криминална. Добре, Бен. Мислиш ли, че ще можеш да ни помогнеш с полицията? Вече сме на път да полудеем.
Заедно с семейство Макданиелс прекосихме мраморното фоайе с високи тавани и разкошна гледка към океана. Открихме едно уединено място край басейна. Листата на палмовите дървета шумоляха от бриза. Покрай нас притичваха мокри деца, смееха се и нехаеха за останалия свят. Няколко пъти се обаждах в полицията и всеки път чувах едно и също. Глоби за паркинг, моля, натиснете едно, заговори Ливън. Съд по бързата процедура, моля, натиснете две. Трябваше да оставя съобщение. Можете ли да си представите? Погледът в очите на мъжа изразяваше безкрайна мъка. Дъщеря му бе изчезнала, а полицейското управление бе затворено. Как можеше това място да продължава да бъде ваканционен рай, докато те преминаваха през деветте кръга на ада? Полицията тук се занимава главно с пътни нарушения, пияни шофьори, домашно насилие и кражби, осведомих ги аз. Помислих си, но не го изрекох на глас, че преди няколко години 25 годишна туристка бе нападната на големия остров от трима местни хулигани, които я бяха пребили, изнасилили и убили. Тя беше висока, руса, с миловидно лице, не много по-различна от Ким. Имаше и още един случай, по-известен, мажоретка от университета в Илинойс, която бе паднала от терасата на хотелската си стая и бе починала на място. Беше купонясвала с младежи, които не бяха уличени в престъпление. Имаше и още едно момиче, местна тинейджерка, която се обадила на приятели след концерт на острова и след това никога повече не я видели. Вашата пресконференция ще свърши добра работа. Сега вече полицията ще трябва да се заеме сериозно с случая на Ким, уверих ги. Ако не ми се обадят, утре сутринта отново ще отида в управлението, рече Ливън Макданиелс. Но в момента искаме да отидем в бара, за да видим къде е била Ким, преди да изчезне. Можете да дойдете с нас. 21. Барът се намираше на мецанина. Откъм отворената тераса се чувстваше полъхът на тропическия вятър, примесен с вълшебното ухание на плумерия. Масите за кафе и столовете бяха подредени по край парапета. Имаха изглед към басейна отдолу и отвъд него, където редиците палмови дървета стигаха до плажа. Голямото пяно от лявата ми страна беше все още покрито, а зад нас лежеше дълъг бар. Барманът го подреждаше, режеше лимони на тънки резенчета и вадеше купички сятки. Нощният управител ни каза, че Ким е седяла на тази маса, близо до пяното, първа заговори Барбара, като нежно приглади мраморния и плод. Сетне посочи към ниша на около 10 метра от нас. Това там навярно е прочутата мъжка туалетна, където е отишъл художественият директор. По неговите думи нямало го е само минута. Представих си как е изглеждал барът през онази вечер. Хората пият. Пълно е с мъже. В главата ми се въртяха доста въпроси. Всъщност стотици. Започнах да анализирам историята, сякаш все още бях ченге. Ако това беше мой случай, първо щях да поискам записите от охранителните камери. Щях да пожелая да видя кой е бил в бара заедно с Ким. Наблюдавал ли е някой, когато е станала от тази маса, и кой е платил сметката им, след като са излезли? Дали Ким си е тръгнала с някого? Може би е отишла в стаята му? Или е прекосила фоайето, съпроводена от възхитени погледи, докато е слизала надолу по стълбите с развети руси коси? После какво? Тя е излязла навън и е минала по край басейна и плажните шатри? Дали през онази нощ в някоя от тях е имало човек? И дали някой я е проследил до плажа? Ливън лъсна внимателно очилата си, първо едното стъкло, сетне другото, и ги вдигна нагоре, за да провери дали е свършил работата добре. Когато си ги сложи, ме видя да гледам към покритата пътека зад басейна, която водеше към плажа. Какво мислиш, Бен? Всички плажове на Хаваите са обществена собственост, така че там няма монтирани камери. Чудех се дали всичко има някакво съвсем просто обяснение. Ким е отишла да поплува? Гмурнала се е във водата и повлечена от вълна, се е удавила. Възможно ли е някой да е намерил обувките и да ги е взел? Какво бихте искали да ви кажем за Ким? Попита ме Барбара. Искам да зная всичко, отвърнах. Ако нямате нищо против, бих желал да записвам разговора ни. Жената кимна, а Ливън поръча и за двамата джин с тоник. Аз отказах алкохола и вместо това помолих за чаша сода. Историята на Ким вече бе започнала да се оформя в съзнанието ми, мислех си за това красиво американско момиче, умно и чаровно, на ръба на националната слава, как пристига на едно от най-красивите и екзотични места на Земята и изведнъж изчезва без следа или причина.
Не бях се и надявал да взема ексклузивно интервю от семейство Макданиелс. Не бях сигурен дали от историята на Ким би излязла книга, но тя определено беше журналистическа сензация. Но най-вече семейство Макданиелс ми бяха допаднали. Те бяха мили хора. Исках да им помогна и щях да го направя. В момента и двамата бяха изтощени, но при все това не напуснаха масата. Интервюто започна. Касетофонът ми беше нов, касетата, току-що разопакована, а батериите, заредени до край. Натиснах бутона запис, но докато лентата се въртеше безшумно, Барбара Макданиелс ме изненада. Тя беше тази, която започна да задава въпроси. 22. Барбара подпря брадичка на ръката си и попита. Какво се е случило между теб и полицейското управление в Портланд? И моля те, не ми казвай, че го пише в биографията върху обложката на книгата ти. Написаното там е подбрано от издателите, нали? От решителното и настойчиво изражение разбрах, че ако не отговоря на въпросите й, тя няма причина да отговори на моите. Исках да бъда честен, защото тя имаше право да ме провери, а аз държах семейство Макданиелс да ми вярва. Усмихнах се на директния и стил на разпит, но нямаше нищо забавно в историята, която искаше да й разкажа. Когато мислите ми се върнаха назад във времето, спомените нахлуха, неспирни, болезнени и неприятни. Докато все още живите образи проблясваха върху широкия екран в главата ми, аз разказах на двамата Макданиелс за фаталната автомобилна катастрофа, която се бе случила преди много години. Двамата с партньора ми Денис Карбоне бяхме наблизо и приехме обаждането. Когато стигнахме до мястото на произшествието, вече се смрачаваше. Валеше и наоколо бе притъмняло, но все пак имаше достатъчно светлина, за да се види, че колата бе поднесла извън шосето. Беше се блъснала в няколко дървета, прегазвайки ги като огромна 200-тонна топка, след което се бе преобърнала. Обадих се по радиостанцията за помощ, продължих. След това останах, за да разпитам свидетеля от другата кола, докато партньорът ми отиде до катастрофиралата, за да провери дали има оцелели. Свидетелят разказа как черният пикап Toyota навлязъл в неговото платно, при това с висока скорост. Той се отклонил, черният пикап също. Още не можеше да се опомни от преживения ужас. Докато описваше как Toyota-та направо излетяла от пътя, каза, че натиснал спирачките до край. Самият аз бях усетил миризмата на изгоряла гума и бях видял следата и по асфалта. В този момент пристигнаха линейката и патрулната кола. Парамедиците извадиха трупа и ми казаха, че шофьорът е загинал при удара и с него не е имало други пътници. Докато отнасяха мъртвия мъж, аз се огледах за Денис. Беше на няколко метра извън шосето и аз го лових да поглежда крадешком към мен. Стори ми се странно, сякаш се опитваше да скрие нещо. Внезапно се разнесе буен момичешки смях. Младоженка, заобиколена от шаферките си, мина през бара и излезе навън. Тя беше хубава блондинка, 20-тина годишна. А това бе най-щастливият ден в живота й, нали? Барбара се извърна, за да погледне компанията, сетне отново насочи вниманието си към мен. Всеки би могъл да прочете в очите и какво изпитва. И на какво се надява. Продължавай, Бен, подкани ме тя. Говореше за виновния поглед. Разказах и как се обърнах, защото някой извика името ми, а когато отново погледнах нататък, партньорът ми затваряше багажника на нашата кола. Не попитах Денис какво прави, защото мислите ми бяха заети с предстоящите задачи. Имах да пиша доклади, чакаше ме доста работа. Трябваше да се заемем с идентифицирането на загиналия. Вършех си съвестно работата, Барбара, казах и сега. Мисля, че е напълно естествено да блокираш нещата, които не желаеш да видиш. Трябваше още тогава и на място да говоря с партньора си, но не го сторих. Оказа се, че онзи кратък гузен поглед, който бях уловил, щеше да промени живота ми завинаги. 23. Една сервитьорка приближи и попита дали бихме искали да поръчаме нещо. Зарадвах се на прекъсването. Гърлото вече ме болеше от дългото говорене и имах нужда от почивка. И преди бях споделял това, но така и не успях да преодолея срама и позора. Особено когато с нищо не ги бях заслужил. Разбирам, че ти е трудно, Бен, рече Ливън. Но ние оценяваме готовността, с която разказваш за себе си. Важно е да чуем историята ти. От тук започва трудната част, казах му. Той кимна и въпреки, че Ливън беше навярно само десетина години по-голям от мен, усещах бащината му загриженост.
Втората ми чаша сода пристигна и аз я разбърках с сламката. След това подех оттам, откъдето бях прекъснал. Минаха няколко дни. Жертвата на катастрофата се оказа дребен пласьор на наркотици, известен като Роби Снега, а в кръвта му бе открит хероин. Тогава се обади приятелката му. Казваше се Кари Уилс. Тя бе съсипана от смъртта на Роби, но нещо друго я притесняваше. Попита ме, какво е станало с раницата на Роби. Беше червена с сребрист отражател на гърба. Вътре имаше много пари. Е, ние не бяхме открили никаква червена раница и с колегите се шегувахме доста за смелостта на Кари да съобщи в полицията за откраднати пари от наркотици. Но момичето беше доста убедително. Тя не знаела, че Роби е пласьор на наркотици. Казваше обаче, че той щял да купи няколко акра земя край езерото, за да построи там къща за двамата. Документите за банката и пълната сума за имота, 100 000 долара, били в раницата, защото той отивал да приключи сделката. Тя сама ги била сложила там. Думите й бяха проверени. И така, ти си попитал партньора си за раницата? Досети се Барбара. Да, попитах го. А той ми отвърна, със сигурност не съм виждал никаква раница, нито зелена, нито червена, нито синя или розова. По мое настояване отидохме в гаража за конфискувани коли, разглобихме пикапа на части, но не открихме нищо. После се върнахме при мястото на злополуката и на дневна светлина претърсихме цялата околност. Поне аз го направих. Според мен Дени само тръскаше клоните на дърветата и подритваше падналите листа. Тогава си спомних лукавия му изкришен поглед в нощта на инцидента. Когато се прибрах у дома след огледа, мислих дълго и анализирах. На следващия ден отидох при лейтенанта, за да поговорим неофициално. Казах му какво подозирам, че може би на мястото на катастрофата имало 100 000 долара в брой, за които никой не е докладвал. Е, нямал си друг избор, обади се Ливън. Дени Карбо не беше старо куче с опит в полицията. Знаех, че ако разбере за разговора ми с лейтенанта, ще ме подгони. Затова реших да рискувам и да кажа всичко на шефа си. На следващия ден от отдел вътрешни разследвания претърсиха всички шкафчета в съблекалните. Познайте какво намериха в моето. Червена раница, каза Ливън. Вдигнах палец в знак, че е отгатнал. Червена раница с сребрист отражател, документи от банката, хероин и 10 000 долара в брой. О, Боже! Възкликна Барбара. Предоставиха ми избор. Да си подам оставката или да има процес. Щяха да съдят мен. Знаех, че няма начин да спечеля в съда. Щеше да бъде, той каза и доказателството, остатъкът, от което бе намерен в шкафчето ми. А най-лошото беше, че щях да бъда изкупителната жертва, защото лейтенантът беше комбина с Дени Карбоне. Това бе един от най-лошите дни в живота ми, по-голяма част от илюзиите ми бяха разбити. Разделих се с значката, оръжието и част от самоуважението си. Бих могъл да се боря, но не исках да рискувам и да отида в затвора заради нещо, което не бях извършил. Много тъжна история, Бен, заключи Ливън. Да. След това знаете как продължи. Преместих се в Л.А. Постъпих на работа в Лос Анджелис Таймс. Написах няколко книги. Доста си скромен, отбеляза Барбара и ме потупа по ръката. Занимавам се с писане, но всъщност не съм писател. А какъв си? Попита тя. В момента се опитвам да бъда добър репортер. Дойдох в Мауи, за да разкажа историята на дъщеря ви и в същото време искам тя да завърши с щастлив край. Искам да съм свидетел на всичко, да го отразя, да бъда тук, за да споделя хубавите чувства, когато Ким се завърне жива и здрава. Ето това съм аз. Вярвам ти, Бен, рече Барбара и Ливън Ким на знак на съгласие. Както вече казах, и двамата бяха много мили хора. 24. Амстердам. 5:20 след обед. Ян Ван Дер Хойвел седеше в офиса си на петия етаж и чакаше времето да мине. Сградата имаше типичния за града покрив на скосени секции и триъгълно сечение. Изгледът се простираше към върховете на дърветата по край канала, в който плаваше туристическо корабче. Вратата на офиса се отвори и влезе Миеке, хубавка девойка на 20 години с къса тъмна коса, облечена в мини пола и в пито сако. Дългите и крака се подчертаваха от елегантни боти с връзки. Момичето сведе очи и промълви, че ако шефът и не се нуждае от услугите й, тя смята да си тръгне. Приятна вечер, пожела Иван Дер Хойвел.
Той я изпрати до вратата, заключи след нея, върна се на мястото си край дългата чертожна дъска и погледна надолу към улицата, която се извиваше по край Кайзерсграхт канал. Видя как Миеке се качи в реното на приятеля си и колата потегли. Чак тогава Вандерхойвел включи компютъра. До телеконференцията оставаха още 40 минути, но той искаше да установи връзка по-рано, за да успее да запише процеса. Натисна няколко клавиша и лицето на приятеля му се появи върху екрана. «Хорст, тук съм», рече той. В същия момент русокоса жена на 40 години отпочиваше на палубата на дългата си 36 метра яхта, закотвена в Средиземно море, близо до Портофино. Тя бе изработена по поръчка от алуминий с висока степен на якост и имаше 6 каюти, апартамент и видеоконферентна зала в салона, който обикновено се използваше като кино. Жената напусна компанията на младия си капитан и слезе по стълбите до каютата си. Извади едно сако на Версача от гардероба и го облече върху горнището без гръб. После прекоси коридора, влезе в конферентната зала и включи компютъра си. Когато връзката по кодираната линия се осъществи, тя се усмихна в уеб-камерата. Джина Праци на линия, Хорст. Как се чувстваме днес? На разстояние 4 часови пояса, в Дубай, висок мъж с брада, облечен в дрехи, традиционни за Близкия изток, излезе от джамията и забърза към малък ресторант, разположен по-надолу по улицата. Поздрави собственика и продължи през кухнята, изпълнена с уханията на чесън и розмарин. Гутна настрани тежката завеса, слезе по стълбите до сутерена и отключи масивна дървена врата, водеща към частна стая. В Хонг-Конг, в квартал Виктория Пикс, млад химик включи компютъра си. Беше 20-ти годишен, с коефициент на интелигентност 170. Докато софтуерът се зареждаше, мъжът се загледа през остъклената стена надолу към дългия склон, по край върховете на цилиндричните многоетажни сгради и отвъд тях, към ярко осветените кули на Хонг-Конг. Беше необичайно ясно за това време на годината и погледът му се рееше от пристанището към светлините на Каолун. Компютърът изписока и вниманието му се насочи към спешната среща на Алианса. В Сан-Пауло, малко след 12 на обяд, 50-годишният Рафаел Дош Кампош се прибираше у дома с новото си спортно BMW Weissman GTM F5. Колата струваше 4 милион долара и вдигаше 100 км в час само за 4 секунди, а максималната й скорост бе 310 км в час. Рафи, както го наричаха, беше влюбен в нея. Той удари спирачки пред подземния гараж, хвърли ключовете на Томаш и се качи в асансьора, който се отваряше вътре в апартамента му. Прекоси огромния салон, покрит с скъп пот от бразилско черешово дърво, мина по край модерните мебели и влезе в домашния си кабинет, откъдето се откриваше гледка към блестящата фасада на хотел Ренесанс в Алмеда Кампош. Рафи натисна бутона върху бюрото си и от центъра се издигна тънък екран. Отново се замисли за целта на тази среща. Нещо се бе объркало. Но какво? Докосна клавиатурата и натисна палеца си върху идентификационния панел. Хорст, Дърто Копеле, обърна се Рафи на португалски към водача на Алианса. Дано новините са добри. Имаш пълното ни внимание? 25. Швейцарските Алпи. Хорст Вернер седеше в коженото си кресло в библиотеката. Пламъците в камината осветяваха дългия 2 метра макет на кораба Бисмърк, който бе изработил. Всяка една от стените бе покрита с лавици с книги, нямаше прозорци, а зад ламперията от черешово дърво имаше дебела 7 см стоманена стена, покрита с олово. Супер обезопасената стая на Хорст се свързваше с света посредством сложна интернет система, която му създаваше усещането, че помещението е самият център на Вселената. В момента 12-те членове на Алианса влизаха в закодираната мрежа, всички малко или много говореха английски и изображенията им се виждаха върху екрана. След като ги поздрави, Хорст премина бързо към целта на срещата. Американският ни приятел е изпратил на Ян филм за забавление. Интересуваме реакцията ви. Бяла светлина изпълни 12-те компютъра, свързани в мрежа, а след това камерата се фокусира върху джакузи. Вътре имаше младо тъмнокожо момиче, голо, с дълга черна коса, което лежеше по корем във водата, дълбока около 10 см. Беше завързана по начин, който американците наричат вързан като прасе звезда, ръцете и краката й бяха зад гърба, а въжето преминаваше през гърлото.
Звезда смята се за най-сексуалната позиция, глезените и китките се връзват, обикновено зад гърба, с което се постига пълна неподвижност на тялото. Б. П. Р. Върху екрана се виждаше мъж, който обаче беше с гръб към камерата. Когато се извърна леко, един от членовете на Алианса промълви – Анари. Анари беше гол, седеше на ръба на ваната, а лицето му бе покрито с тънка гумена маска. Говореше към камерата. Виждате, че има много малко вода, но е достатъчно. Не зная кое е по-смъртоносно за Руса. Дали ще се задуши, или ще се удави. Нека погледаме и ще разберем. Анари се обърна и заговори на хлипащото дете на испански, като едновременно превеждаше пред камерата. Казах на Руса да държи краката си опънати назад към главата. Обещах и, че ако издържи в тази поза още час, ще я оставя жива. Може би. Хорст се усмихна на безочието на Анари, на начина, но който галеше момичето по главата и я успокояваше. Нещастното дете изплака немощно, очевидно бе безкрайно уморено от усилието да оживее. Порфейвър. Да яме Марцхар. Рейс Палвадо. Анари заговори към камерата. Тя ме моли да я пусна. Казва, че съм дявол. Е, добре. Въпреки това аз я обичам. Сладко дете. Момичето продължи да плаче, оставайки без дъх всеки път, когато краката й се отпуснеха и въжето се стегнеше около врата. Изплака, мамо. Сетне главата й се отпусна, а последното й вдишване бе съпроводено от мехурчета, които се появиха по повърхността на водата. Анари докосна врата и отстрани и свира мене. Бяха въжетата. Както и да е, тя се самоуби. Красива трагедия. Точно каквато ви обещах. Усмихваше се, докато екранът на видеото потъмня. Хорст, това не е ли нарушение на договора му? Попита гневно Джина. Всъщност, в договора на Анари е записано, че не може да приема работа, която би възпрепятствала изпълнението на задълженията му към нас. И така. Технически той не нарушава договора. Просто си позволява волността да прояви въображение и да свърши малко работа по свое усмотрение. Да. Това е нов договор, разнесе се гласът на Ян по говорителите. Не виждате ли как Анари всячески търси начини да ни покаже среден пръст? Това е неприемливо. Съгласен съм, че не е лесен, но нека признаем, че е истински гений, намеси се Рафи. Трябва да работим с него. Да му предложим нов договор. И какъв да бъде той? До сега е правил за нас кратки филми като този, който току-що видяхме. Предлагам да му възложим. Документален. Ян подскочи развълнувано. Много добре, Рафи. Нещо като лице в лице с Анари. Една година от живота му, какво ще кажете? Заплащането и премията ще са в зависимост от качеството на филма. Именно. И ще работи изключително за нас, додаде Рафаел. Може да започне с родителите на манекенката на бански костюми. Членовете на Алианса обсъдиха условията, проявиха твърдост и добавиха в договора клауза наказание за лошо представление. Фразата внесе оживление, след което всички гласуваха и Хорст се обади на хаваите. 26. Когато нощният здрач се спусна над острова, ние тримата, аз и семейство Макданиелс, все още бяхме в бар Тайфун. През изминалия час Барбара ме бе въртяла като на шиш. Разпитваше като професионалист. Чак когато се увери, че с мен всичко е наред, ме въведе в живота на семейство Макданиелс с страстта и вродената си дарба на разказвач, която не бях очаквал от гимназиална учителка по математика. Ливан едва успя да вметне няколко изречения. Не, че не можеше да говори. Просто сякаш не беше с нас. Виждах, че гърлото му се е стегнало от страх и тревога за дъщеря му и изобщо не успяваше да се концентрира. Но езикът на тялото бе достатъчно изразителен, свиваше ръце в юмруци, извръщаше се настрани, когато сълзите напираха в очите му, често сваляше очила и притискаше длани към очите си. Как разбрахте, че Ким си изчезнала? Обърнах се към Барбара. В този момент мобилният телефон на Ливан иззвъня. Той погледна екранчето и се отдалечи към асансьора. Лейтенант Джаксън. Чух го да казва. Няма да е тази вечер. Защо не? Добре. В 8 сутринта. Изглежда, че за утре сутринта имаме уговорена среща в полицията, рече Барбара. Ела с нас. Взе телефонния ми номер и ме потупа по ръката. После ме целуна по бузата. Пожелах им лека нощ и си поръчах още една чаша сода без лимон и лед. Седях в удобния стол, от който се разкриваше гледка за 100 милиона долара. Попивах атмосферата на бара.
През следващите 15 минути той се изпълни с оживление. Красиви хора с свеж слънчев загар и прозрачни дрехи в светли тонове се отпуснаха в столовете по край парапета, а певците заеха местата си по високите столчета край дългия бар. Навсякъде се чуваше смях, топлият бриз нахлуваше отвън, рошеше косите на жените и повдигаше крайчетата на полите им. Пианистът махна покривалото на пианото Стейнуей, разтвори седалката и пръстите му, за радост на тълпата, се впуснаха по клавишите в стария стил на Питър Ален, докато пееше Рио де Жанейро. Забелязах охранителните камери над бара, оставих 10 долара на масата, слязох по стълбите и минах по край басейна. Под светлината на лампите водите му приличаха на синьо стъкло. Продължих по край плажните шатри, вероятно по същия път, по който преди две нощи бе вървяла Еким. Плажът беше почти пуст, а небето достатъчно осветено, за да се види брегът. Той опасваше целия остров Мауи като ореол около луната. Представих си как вървя зад Ким в онази петъчна нощ. Главата й навярно е била наведена, косата се е развявала около лицето, а грохотът на вълните е заглушавал всички останали шумове. Някой мъж би могъл да се приближи зад нея с камък, пистолет или би могъл просто да я стисне за гърлото и да я задуши. Вървях по едрия пясък. От дясната ми страна, докъдето стигаше погледът, се простираха хотели, празни шезлонги и чадъри. След около половин километър свърнах от плажа и поех по пътеката, която опасваше басейна на хотел 4-те сезона, поредния 5-звезден хотел, където за 800 долара на вечер можеш да се настаниш само в стая с изглед към паркинга. Прекосих блестящия мраморен под в фоайето на хотела и излязох на улицата. 15 минути по-късно вече се бях върнал и слушах шума на изкуствения водопад от взетия под наем Шевролет. Бях паркирал под дърветата, заобикалящи хотел Уайли Принцес. Ако бях убиец, можех да изхвърля жертвата си в океанските вълни или да я метна през рамо и да я отнеса до колата си. След това щях да напусна сцената незабелязано. Лесно като детска игра. 27. Подкарах колата, следвайки луната до Стела Блу, оживено кафене в кихе из високо стръвръх таван и дъговиден бар по край стената. Заради уикенда вътре бе пълно с местни хора, а туристи от корабите се наслаждаваха на първата си нощ в пристанището. Поръчах си на бара Джак Данкълс и филе от делфин с подправки, взех питието си и се настаних на маса за двама във вътрешния двор. На трепкащата светлина от свещта в стъклена купа се обадих на Аманда. Двамата бяхме заедно почти 2 години. Тя е с 5 години по-млада от мен, майстор-сладкар, и както сама се описва, рокерка. Това означава, че когато и се прииска да изпусне малко пара, насъбрала се в кухнята, яхва своя Харли Дейвидсън, истинска антика, и го подкарва с пълна скорост по калифорнийската магистрала. Манди е не само умна и прекрасна, но когато я погледна, разбирам за какво са всички онези рок-н-рол песни за туптящи сърца и ще те обичам до края на дните си. Точно в този момент жадувах да чуя сладкия и глас и тя не ме разочарова, отговори при третото позвъняване. След първоначалната размяна на поздравия подканих да ми разкаже как е минал денят и в интермецо. Беше скапано, Бенджи. Реми за пореден път уволни Роко, рече Аманда и продължи с силен френски акцент. Какво трябва да ти кажа, за да те накарам да мислиш като главен готвач? Това е отвратително. Прилича на курешка на гълъб. След което последваха най-малко 12 охях. Тя се засмя и продължи. След 10 минути отново го назначи. Както обикновено. За капак аз загорих крем-брюлето. По дяволите, ахманах, Мондиел, ти ме по-одлудяваш. Тя отново се засмя. А ти как си, Бенджи? Ще напишеш ли историята си? Прекарах по-голямата част от деня с родителите на изчезналото момиче. Те разговаряха с мен. О, Боже! Сигурно е било доста тъжно. Предадох накратко на Манди интервюто си с Барбара, споделих и колко много съм харесал двамата Макданиелс и че те имат още 2 деца, момчета, които са осиновили от руско сиропиталище. По-големият им син бил положив от глад и липса на грижи, когато полицията в Санкт-Петербург го намерила. По-малкият се е родил с вродени аномалии, тъй като майка му била алкохоличка. Ким решила да стане педиатър заради братята си. Бен, скъпи? Да. Да не би да прекъсва? Не, чувам те добре. А ти чуваш ли ме? Идеално. Тогава слушай. Бъди внимателен, ще бъдеш, нали? Жегна ме леко раздразнение.
Аманда притежаваше необикновена интуиция, но аз не се намирах в опасност. Да внимавам за какво? Спомняш ли си, когато онази вечер забрави куфърчето с всичките си бележки за историята на Донато? Ще ми напомниш за автобуса, нали? След като го спомена. Тогава бях омагьосан от теб, глупачето ми. Гледах в теб, когато слизах от тротуара. Ако беше тук сега, би могло отново да се случи. Това, което искам да ти кажа, е, че сега звучиш по същия начин, както тогава. Така ли? Да, нещо подобно. Така че бъди внимателен, става ли? Бъди винаги нащрек и се оглеждай на двете страни. На няколко метра от мен една двойка чукна чашите си в наздравица. Държаха ръцете си през масата. Младоженци, помислих си. Липсваш ми, казах в телефона. Ти също ми липсваш. Пазя леглото топло за теб, така че се връщай по-скоро. Изпратих въздушна целувка на момичето си Фелей и пожелах лека нощ. 28. В 7:15 сутринта в понеделник Ливън наблюдаваше как шофьорът спира черния седан пред главния вход на хотел Лайли Принцес. Той се настани на предната седалка, докато Хокинс и Барбара се качиха отзад. Когато всички врати се затвориха, Ливън каза на Марко да ги закара в полицейския участък в Кихей. По време на пътуването слушаше малко разсеяно, докато Хокинс му шепнеше в ухото как да се държи в полицията. Посъветва го да им съдейства, да се постарае да предразположи полицаите и да не се държи воинствено, защото това ще бъде в негов ущърб. Ливън кимна, изръмжа няколко пъти аха, но съзнанието му бе заето с други неща и ако някой го попиташе, не би могъл да опише пътя между хотела и полицейския участък. Мислеше най-вече за предстоящата среща с лейтенант Джеймс Джаксън. Върна се към настоящето чак когато Марко паркираше колата пред малкия търговски център и скочи навън още преди седанът да спре. Насочи се директно към помещението на полицейския участък. То беше с размерите на кутия за обувки, а входът бе завриян между студио за татуировки и пицария. Стъклената врата бе заключена. Ливън натисна нетърпеливо бутона на интеркома и съобщи името си, след което уведоми женския глас, че има насрочена среща за 8 с лейтенант Джаксън. Чу се бръмчене, вратата се отвори и тримата влязоха. Участъкът се стори на Ливън като градски микробус. Стените бяха в избеляло зелено, подът, застлан с линолеум, а по дължината на коридора бяха подредени пластмасови столове. В единия край на тясното помещение имаше гише с малко прозорче и спусната метална штора, до която се виждаше затворена врата. Ливън седна до Барбара, а Хокинс се настани срещу тях с бележник, стърчащ от малкото джобче на ризата му. Тримата зачакаха. Няколко минути след 8 металната штора на гишето се вдигна и коридорът се изпълни с хора, които се наредиха на опашка, за да платят глобите си за паркиране, да регистрират колите си или бог знае какво. Младежи с сплетени на ръсти коси, момичета с сложни татуировки, млади майки с малки ревящи деца. Ливън усети пронизваща болка в слепоочията. Мислеше за Ким, къде е сега, дали страда и защо им се случва всичко това. След малко се изправи и закрачи из коридора, взирайки се в убийци и въоръжени крадци, които го гледаха от залепените по стените снимки. После премина към фотографиите на изчезнали деца, някои от които са стария компютър, за да се види как биха изглеждали сега. Явно ги издирваха от години. «Можеш ли да повярваш?» каза зад него Барбара на Хокинс. «Тук сме вече от 2 часа. Не ти ли се иска просто да закрещиш?» Наливан наистина му идеше да изкрещи. «Къде беше дъщеря му?» Наведе се и заговори на жената зад гишето. «Лейтенант Джаксън знае ли, че сме тук?» Да, сър, разбира се, че знае. Ливън седна до Барбара, притисна челото си и се запита защо на Джаксън му е нужно толкова време, за да ги приеме. След това се замисли за Хокинс и колко бързо се бе сближил с съпругата му. Ливън се доверяваше на преценката на Барб, но както повечето жени, и тя бързо се сприятеляваше. Понякога прекалено бързо. Той видя как Хокинс написа нещо в бележника си, а в следващия момент група цъфтящи тинейджърки се скупчиха пред гишето. Високите им пискливи гласове се забиваха като гвозди в главата му. В 10:50 гневът на Ливън се надигаше в гърдите му като клокочещата лава на някой от праисторическите вулкани на острова. Беше готов да експлодира. 29. Седях на твърдия пластмасов стол до Барбара МакДаниелс, когато чух да се отваря врата в края на дългото тясно помещение.
Ливън скочи от мястото си и на практика налетя върху ченгето, преди още вратата да се затвори. Полицаят беше едър, около 35 годишен, с гъста черна коса и кожа с цвят на кафе. Част от него приличаше на Джимми Смитс, друга – на Бен Афлек, а останалата – на някой местен бог на морето. Беше облечен с сако и вратовръзка, имаше значка, златна, затъкната в колана на зелени войнишки памучни панталони, която означаваше, че е детектив. Двамата с Барбара се присъединихме към Ливън, който ни представи на лейтенант Джаксън. Каква е връзката ви с семейство Макданиелс? Обърна се той към мен. Семеен приятел, отвърна Барбара. Аз съм от Лос Анджелис Таймс, осведомих го в същото време. Джаксън се изсмя и ме огледа изпитателно. Познавате ли Ким? Попитаме. Не. Имате ли някаква информация за местонахождението й? Не. Познавате ли тези хора? Или сте се срещнали едва вчера? Току-що се запознахме. Интересно, промърмори лейтенантът и се подсмихна самодоволно. После се обърна към двамата Макданиелс. Осъзнавате ли, че работата на този мъж е да продава вестници? Знаем това, кимна Ливън. Добре. Само за да сте съвсем наясно, всичко, което ще кажете на господин Хокинс, ще се озове от вашите уста директно върху предната страница на Лос Анджелис Таймс. Лично аз, продължи лейтенантът, не го искам тук. Господин Хокинс, седнете отвън и ако има нужда, ще ви повикам. Лейтенант, заговори Барбара, двамата с съпруга ми го обсъдихме миналата нощ и ето какво решихме. Ние вярваме на Бен, а зад него е влиянието на Лос Анджелис Таймс. Може би ще успее да направи за нас много повече, отколкото бихме постигнали сами. По лицето на Джаксън се изписа раздразнение, но явно се замисли над доводите им. Всяка дума, излязла от моята уста, първо ще бъде одобрена от мен, преди да я отпечатате във вестника си, ясно ли е? Казах, че ми е съвсем ясно. Офисът на Джаксън заемаше ъгъл в задната част на сградата. Имаше един прозорец, шумен климатик, а боядисаната с син латекс стена до телефона бе надраскана с номера. Джаксън посочи столовете, където да седнат двамата Макданиелс, а аз се облегнах на рамката на вратата, докато той прелистваше бележника си за основната информация. След това пристъпи към работа, изхождайки от предположението, според мен, че Ким е момиче от типа на Парис Хилтън, което постоянно купонясва. Попита за нощните и навици, за мъжете в живота й, дали взема наркотици. Барбара му заяви, че Ким е отлична студентка. Че е спонсор на Християнския фонд за гладуващите деца в Еквадор. Че е дори прекалено отговорна и самият факт, че още не е отговорила на обажданията им, е изключително нетипичен за нея и достатъчно основание за тревога. Джаксън я изслуша с отекчена физиономия. Да, сигурен съм, че тя е истински ангел, заключи. С нетърпение очаквам деня, когато ще дойде някой родител и ще ми каже, че детето му е наркоман или курва. Ливън скочи от стола, Джаксън се изправи секунда след него, ала Ливън имаше предимство. Удари с длани на битите рамене на лейтенанта и го запрати право към стената. Чу се шумен трясък, какъвто можеше да се очаква, когато 82 кг, или приблизително толкова, живо човешко тегло се използва като топка за разбиване на стена, и по пода се посипаха табелки и снимки. Джаксън беше по-едър и по-млад, но Ливън беше побеснял и нищо не можеше да го спре. Протегна се, сграбчи полицая за реверите на сакото и отново го запрати към стената. Последва още един ужасен трясък и главата на Джаксън отскочи от стената. Видях как той се олюля, опита да се улови за облегалката на стола си, който обаче се преобърна и лейтенантът се свлече за трети път на пода. Беше грозна сцена още преди заключителните думи на Ливън. Той се втренчи в проснатия Джаксън и рече. По дяволите, чувствам се страхотно. Кучи син? 30. Една набита полицайка се спусна към вратата, докато аз стоях като закован и се опитвах да осъзная видяното. Ливън бе нападнал полицай, бе го ударил и съборил на земята, после го бе наругал, заявявайки накрая, че се е почувствал страхотно. Сега Джаксън вече се бе изправил на крака, Ливън дишаше тежко, а полицайката крещеше. Хей, какво става? Всичко е наред, мили, отвърна Джаксън. Изгубих равновесие. Май ще се нуждая от нов стол, отпрати я той, сетне се обърна към Ливън, който му крещеше. Не разбрали какво ти казах. Казах ти, миналата нощ. Обадиха ми се в Мичиган.
Мъжът каза, че е отвел дъщеря ми, а ти се опитваш да изкараш Ким курва. Джаксън оправи сакото и вратовръзката си, после вдигна стола. Лицето му бе зачервено и изкривено от гняв. Той размаха с чупения стол и на свой ред закрещя на Ливън. Ти си луд, Макданиелс. Осъзнаваш ли какво направи току-що, тъпши баняк? Искаш да те арестувам ли? Искаш ли? Мислиш се за корав пич? Искаш ли да разбереш колко съм корав аз? Мога да тикна задника ти в килията за това, знаеш ли го? Да, хвърли ме в затвора, проклет да си. Направи го, защото иначе ще разкажа на всички как си се отнесъл с нас. Що за простак и грубиян си? Ливън, Ливън, лови го за ръката Барбара, опитвайки се да го укроти. Престани, Ливън. Овладей се. Моля те, извини се на лейтенанта. Джаксън дотъркаля стола си до бюрото и седна. Макданиелс, не се опитвай отново да ми посегнеш. Ще имам предвид, че не си на себе си и в доклада си ще омаловажа случилото се преди малко. А сега сядай, преди да съм размислил и да те арестувам. Ливън още беше запъхтян, но Джаксън посочи към столовете и двамата с Барбара седнаха. Полицаят докосна тила си, разтри лакът и заговори. При половината от случаите, когато някое дете изчезне, поне единият от родителите знае какво се е случило. Понякога, и двамата. Исках да разбера вие от кои сте. Ливън и Барбара го зяпнаха невярващо. Всички разбрахме. Джаксън ги бе провокирал, за да види как ще реагират. Всичко е било изпит. И те го бяха издържали. Така да се каже. Разследваме този случай от вчера сутринта. Макданиелс, както ти казах, когато ми се обади, Джаксън изгледа кръвнишки Ливън, ние се срещнахме с хората от Sporting Life, както и с администратора и персонала на бара в Принсес. Но не успяхме да разберем нищо от тях. Джаксън отвори чекмеджето на бюрото и извади мобилен телефон, една от онези тънки джаджи, дето са по-умни от теб. Правят снимки, пращат имейли и те осведомяват кога ти е свършил бензинът. Това е телефонът на Ким. Намерихме го на плажа зад Принсес. Предледахме данните и открихме доста телефонни обаждания до Ким от мъж на име Дък Кахил. Кахил? Повтори Ливън. Дък Кахил беше приятел на Ким. Живее в Чикаго. Джаксън поклати глава. Обадил се е на Ким от Мауи. Звънял и е на всеки час, докато кутията с съобщенията се е препълнила и е спряла да приема. Казвате, че Дък е тук? Попита Барбара. Че в момента е в Мауи. Открихме го в Макена и с нощи го разпитвахме повече от 2 часа, докато той не поиска адвокат. Заяви, че не се е виждал с Ким, че тя не искала да говори с него. Не можехме да го арестуваме, защото не разполагаме с нищо срещу него, завърши Джаксън и върна мобилния телефон в чекмеджето. Макданиелс, ето каква е ситуацията. Обадил ти се е непознат мъж, който ти е казал, че дъщеря ти е при него. У нас е и мобилният телефон на Ким. Но все още не знаем дали е било извършено престъпление. Ако Кахил реши да се качи на следващия самолет, ние не можем да сторим нищо, за да го спрем. Видях как по лицето на Барбара се изписа изумление. Дък не го е направил, заяви Ливън. Веждите на лейтенанта отскочиха нагоре. И защо си толкова сигурен? Познавам гласа му. Мъжът, който ни се обади, не беше Дък. 31. Отново бяхме в черния седан, но този път аз седях на предната седалка до шофьора. Марко нагласи огледалото за обратно виждане, разменихме кимвалия, но нямаше какво да си кажем. Разговорът се водеше на задната седалка между Барбара и Ливън. Ливън обясняваше на жена си. Барб, не ти предадох съвсем точно какво ми каза онова копеле, защото нямаше смисъл да те тревожа излишно. Съжалявам. Аз съм твоя съпруга. Нямаш право да премълчаваш подобно нещо. Тя попадна в лоши ръце. Това беше единственото, което не ти казах, и сега нямаше да го знаеш, ако не се налагаше да го съобщя на Джаксън. Опитах се да те предпазя, скъпа, исках да ти го спестя. Да ме предпазиш. Разплака се Барб. Ти ме излъга, Ливън. Ти излъга. Ливън също се разплака и аз разбрах чак сега какво бе измъчвало нещастния баща, каква бе причината за безжизнения поглед в очите му, защо изглеждаше толкова отнесен и погълнат от мислите си. Някакъв мъж бе казал, че ще нарани дъщеря му, а Ливън не бе казал на жена си. Сега повече не можеше да се преструва, че това не е истина.
Искаше ми се да им осигуря известно уединение, затова спуснах прозореца и се загледах към плажната ивица, вече оживена от безгрижни туристи, излезли на пикник край океана. В същото време родителите на Ким страдаха безутешно. Контрастът между забавляващите се и плачещата двойка зад мен бе мъчителен и потискащ. Отбелязах си нещо, извърнах се назад и се опитах да успокоя Ливън. Джаксън не е от деликатните, но той се е заел с случая. Може да е добър полицай. Ливън ме погледна твърдо. Мисля, че си прав за Джаксън. Той те разнищи за 5 секунди. Я се погледни. Ти си паразит. Пишеш историята си. Продаваш на вестниците нашата болка. Почувствах обвинението като удар в корема, но предполагам, че в думите му имаше известна истина. Преглътнах обидата, защото искрено му съчувствах. За себе си си прав, Ливън, заговорих меко. Но дори и да съм точно това, което каза, историята с Ким може да излезе от контрол и да ви изяде живи. Спомни си за Рамзи звезда 1, за Халоуей звезда 2, за Маккан звезда 3. Надявам се, че Ким е в безопасност и скоро ще бъде открита. Но каквото и да се случи, аз съм сигурен, че няма да сгрешите, ако ми позволите да бъда с вас. Защото няма да раздухвам пожара, нито ще си измислям каквото и да било заради сензацията. Ще разкажа историята такава, каквато е. Звезда 1 Патриша Рамзи 1990-1996, убийството и предизвиква огромен медиен интерес. Намерена е мъртва в мазето на родителите и 8 часа след като е обявена за изчезнала, случаят все още не е разрешен. Б. П. Р. Звезда 2 Наталиана Р. 1986, изчезнала през 2005 година. По време на училищна екскурзия, случаят остава неразкрит, за което родителите обвиняват полицията. Предполага се, че момичето е убито, но тялото не е намерено. Силен медиен интерес. Б. П. Р. Звезда 3 през 2007 година. 4-годишната Мадлин Маккан изчезва, докато е на почивка с родителите си в Португалия. Детето не е намерено въпреки усиленото издирване. Напоследък се появиха съмнения, че родителите са замесени в смъртта й. Б. П. Р. 32. Докато Хокинс и семейство Макданиел вървяха между езерцата с рибки кои към хотела, шофьорът Марко ги наблюдаваше. После подкара колата и се насочи на юг, по шосе Лайли-Алуани. Докато шофираше, пъхна ръка под седалката си, извади една торба и я сложи до себе си. След това се пресегна за догледалото за обратно виждане, където бе нагласил безжичната микровидеокамера с висока разделителна способност. Извади картата за видеопаметта и я пъхна в джобчето на ризата си. Опасяваше се, че по време на пътуването от полицейския участък камерата може да се е разместила, но дори да се бе записала само разплаканата двойка, щеше да разполага с страхотно озвучаване за друга сцена. Ливън говори за лошите му ръце. Безценно. Потайният Марко. Как ли щяха да се изненадат, като разберат всичко? Ако изобщо го разберат. Той изтръпна от вълнение при мисълта за тлъстата сума в евро, която щеше да получи съгласно новия си договор, при това с възможността хонорарът му да се удвои, ако Алиансът гласува новия проект. Ще ги накара да се разтреперят до мозъка на костите, толкова добър щеше да бъде филмът, и за целта трябваше да прави само това, което умееше най-добре. Каква по-страхотна работа би могъл да си намери? Марко видя отбивката вдясно, даде мигач и се престрои, след което влезе в паркинга на търговския център Лайли. Спря Volkswagen Акади в най-южната секция на паркинга, далеч от охранителните камери, до взетия под наем безличен Таурус. Скрит зад тъмните стъкла на Кадито, убиецът свали от себе си отличителните белези на Марко, шофьорската шапка и перуката, фалшивите мустаци, хотелската ливрея, каубойските ботуши. След това извади от торбата Чарлз Ролинс, бейсболна шапка, изтъркани маратонки Адидас, големи слънчеви очила, журналистически пропуски, две камери. Преоблече се бързо, напъха обратно принадлежностите на Марко, след което се върна в Лайли и принцес Тауруса. Даде на пиколото бакшиш от $3 и отиде на рецепцията. Извади късмет и му дадоха стая с огромно легло и гледка към океана. После се запъти към стълбите в другия край на зашеметяващото с размерите и великолепието си мраморно фоайе на хотела. Анарис де гизировката на Чарли Ролинс видя съпрузите Макданиелс и Бен Хокинс, седнали заедно край ниска стъклена маса, с чаши кафе пред всеки.
Ролинс усети как сърцето му подскочи, когато Хокинс се обърна и го погледна. Очите му се спряха върху него за частица от секундата, може би мозъкът му на Ченге сравняваше, преди рационалният му мозък, заблуден от маскировката, да накара погледа да се отмести. Играта можеше да се раздвижи само благодарение на този поглед, но Хокинс не го позна, въпреки че няколко часа седя до него в колата. Това беше истинското вълнение, да се плъзнеш по острието на бръснача и да останеш невредим. И така, Чарлз Ролинс, фотографът от несъществуващия толкова икли, постави нов рекорд. Вдигна камерата Сони, кажете зеле, мишлета. И направи три снимки на Макданиелс. Хванах ви, мамо и татко. Сърцето му още туптеше очестено, когато Ливън се намръщи и се наведе напред, закривайки Барбара от окото на камерата. Изпадналият в екстаз убиец изкачи почти набегом стъпалата до стаята си. Мислите му бяха заети с Бен Хокинс, мъжа, който го интересуваше повече дори от двамата Макданиелс. Хокинс беше талантлив автор на криминални романи, книгите му бяха почти толкова добри, колкото Мълчанието на агнетата. Но не се бе превърнал в световна знаменитост. Защо ли? Ролинс пъхна електронната карта в процепа, зелената лампичка светна и вратата се отвори, откривайки обичайната великолепна гледка, на която той почти не обърна внимание. Беше зает да прехвърля идеите си на ум. Обмисляше как да направи Бен Хокинс част от своя проект. Въпросът беше как най-добре да се възползва от него. 33. Ливън остави чашата си с кафе и порцеланът и страка в чинийката. Осъзнаваше, че Барб, Хокинс и навярно цялата тълпа японски туристи, които минаваха покрай тях, са видели, че ръцете му треперят, но не можеше да се овладее. Онзи проклет папарак бе насочил камерата си право към Барб. Освен това вътрешно още не се бе съвзел от схватката си с лейтенант Джаксън. Още усещаше раменете му под дланите си и се изчервяваше при мисълта, че в момента можеше да е в затвора, но, по дяволите, станалото, станало, и толкова. Хубавото в цялата история беше, че може би избухването му щеше да накара Джаксън да си размърда задника и да се заеме по-сериозно с търсенето на Ким. Ако не го направи, толкова по-зле за него. Повече нямаше да разчитат единствено на полицая. Ливън усети, че някой се приближава зад него, а Хокинс се надигна от стола си с думите. Ето го и него. Ливън вдигна глава и видя мъж на около 30-на години, облечен в синьо спортно сако и крещяща хавайска риза. Пресичаше фоайето на хотела. Изрусената му коса бе разделена на път по средата. Ливън, Барбара, моля, запознайте се с Еди Кеола, най-добрият частен детектив в Мауи. Единственият частен детектив в Мауи, поправи го Кеола, а усмивката му разкри шините на зъбите му. Господи, помисли си Ливън, та той не беше много по-възрастен от Ким. И този ли беше детективът, открил момичето Рис? Кеола се ръкува с Барбара и Ливън Макданиелс и се настани върху един от тапицираните шезлонги от палмово дърво. Радвам се да се запознаем, започна той, простете ми, че малко избързах, но вече направих някои проучвания. Вече. Попита Барб. Започнах да действам веднага, щом Бен ми се обади. Роден съм на 15 минути от тук и 5 години работих в полицията, след като се дипломирах в Хавайския университет. Имам добри служебни връзки, прибави детективът, но според Ливън, без сянка на самохвалство, просто съобщаваше факт. Вече имат заподозрян. Ние го познаваме, Ким на Ливън и след това разказа на Кеола, че Дък Кахил е бившето гадже на Ким, и продължи с описание на среднощното обаждане в Мичиган, което изведнъж бе сринало света му. Барб помоли Кеола да им разкаже за Карл Рис, 20-годишната спортистка от Охайо, която преди 2 години бе обявена за изчезнала. Открих я в Сан-Франциско, обясни Кеола. Напоследък не й вървяло, гаджето я малтретирало и така тя сама се отвлякла, сменила името си и всичко останало. Беше ми бясна, че съм я намерил, завърши той и поклати глава при спомена. Кажи ми как смяташ да действаш, поткани го Ливън. Кеола каза, че искал да поговори с фотографа от Sporting Life и да види дали случайно не е заснел някои външни лица по време на снимките, след което смятал да говори с охраната на хотела, да прегледа записите от охранителните камери в бар Тайфун в нощта на изчезването на Ким. Да се надяваме, че Ким сама ще се появи, продължи младият детектив, но ако това не стане, ще трябва да се свърши обичайната детективска работа. Вие ще бъдете единственият ми клиент. Ако възникне необходимост,
Ще използвам допълнителна помощ и ще работим денонощно. Задачата ни ще приключи, когато вие кажете. Мисля, че така е правилно. Ливан обсъди хонорара с Кела, но всъщност това нямаше значение. Мислеше за разписанието, закачено върху вратата на полицейския участък в Кихей. Понеделник до петък, 8:00, 17:00. Почивни дни и празници, 10:00, 16:00. След това си представи Ким, затворена в някакво тъмно мазе или дълбока яма, безпомощна и изплашена. Наед си. Работата е твоя, рече Ливан. 34. Когато отворих вратата на стаята си, телефонът иззвъня. Казах ало на жената, която попита с силен акцент. Бенах Хокинс. Да, Хокинс е, отвърнах и зачаках да ми каже кой се обажда, но тя не се представи. Има един мъж, отседнал в хотел Принцес. Продължавайте. Казва се Нилс Бьорн и би трябвало да поговорите с него. Защо? Жената обясни, че Бьорн бил европейски бизнесмен, когато би трябвало да разследваме. Беше в хотела, когато Ким Макданиелс изчезна. Той би могъл. Трябва да говорите с него. Отворих чекмеджето на бюрото и потърсих бележник и химикал. И какво прави този Нилс Бьорн толкова подозрителен? Попитах, докато записвах името в открития бележник. Поговорете с него. Сега трябва да затварям, рече жената и връзката прекъсна. Извадих от хладилника бутилка перия и излязох на терасата. Бях отседнал в хотел Мариот, намиращ се на около половин километър нагоре по крайбрежната ивица от много по-скъпия Уайли Принцес, но имах същата великолепна гледка към океана. Отпивах от минералната вода и мислех за непознатата информаторка. Като начало, как ме беше открила? Само семейство Макданиелс и Аманда знаеха къде съм отседнал. Върнах се през плъзгащите врати в стаята, включих компютъра си и когато влязох в интернет, потърсих в Google Нилс Бьорн. Първият материал беше статия в лондонския Таймс от преди година, в която пишеше, че Нилс Бьорн е бил арестуван в Лондон по подозрение за продажба на оръжие на Иран, но е бил освободен поради липса на доказателства. Продължих да отварям списъка с статиите, всички бяха подобни, ако не напълно идентични с първата. Отворих още една бутилка перия и продължих да се ровя. Попаднах на друг материал за него от 2005, обвинение в нападение на жена при утежняващи вината обстоятелства, юридически термин за изнасилване. Името й не беше споменато, казваше се само, че е модел, на 19 години. Бьорн отново не беше осъден. Последната спирка на пътуването из интернет през дирите на Бьорн беше Скол, лъскаво светско европейско списание. Имаше негова снимка, направена по време на официална вечеря в чест на шведски индустриалец, който бе открил завод за амуниции в Гьотенберг. Увеличих фотографията и се вгледах в лицето на мъжа, идентифициран като Бьорн. Имаше обикновени черти, светло кестенява коса, прав нос и навярно бе 30-на годишен. В физиономията му нямаше нищо отличително или запомнящо се. Съхраних снимката на твърдия диск, а след това се обадих в Уайли Принцес и попитах за Нилс Бьорн. Администраторът ми каза, че си е тръгнал предишния ден. Помолих да ме свържат с стаята на семейство Макданиелс. Разказах на Ливан за телефонното обаждане от непознатата жена, както и какво бях научил за Нилс Бьорн, че е бил обвинен в продажба на оръжие на терористична държава и изнасилване на манекенка. Но нито едно от обвиненията не е издържало в съда. Допреди два дни въпросният мъж е бил в Уайли Принцес. Опитвах се да овладея вълнението си, но то се прокрадваше в гласа ми. Това може да е пробив, казах аз. 35. Ливан позвани на Джаксън. След като 5 минути слуша някаква мелодия, му казаха, че лейтенантът ще му се обади. Той затвори, включи телевизора, голяма плазма, заемаща половината стена, и се заслуша в новините. Отначало се появи уводният клип на емисията «Обедни новини» на острова с Трейси Бейкър и Канди Кеколани, след което Бейкър заговори за все още изчезналия модел Ким Макданиелс. В долния край имаше нейна снимка по бикини, а след това върху екрана се появи лицето на Джаксън и надписът «Наживо». Лейтенантът говореше пред журналистите, скупчени около входа на полицейското управление. «Барб, ела бързо!» извика Ливан, докато увеличаваше звука. Барб седна на дивана до него тъкмо когато Джаксън казваше. «Ние разговаряме с обекта на нашия интерес и разследването продължава.
Всеки, който разполага с някаква информация за Ким Макданиелс, може да ни се обади. Гарантираме, че самоличността му ще бъде запазена в тайна. И това е всичко, което мога да ви кажа на този етап. Арестували ли са някого или не? Попита Барб, стиснала ръката на съпруга си. Обект на интерес означава заподозрян. Но не разполагат с достатъчно доказателства срещу него, иначе щяха да кажат, че го разпитват. Ливан усили още малко звука. Лейтенант, правилно ли сме разбрали, че разговаряте с Дък Кахил? Попита един репортер. Без коментар. Това беше всичко, което имах да ви кажа. Благодаря. Джаксън се обърна, а журналистите пощуряха. Върху екрана отново се появи Трейси Бейкър. Дък Кахил, преден защитник от Чикаго Беърс, е бил видян в Мауи и според наши информирани източници е бил любовник на Ким Макданиелс. Върху екрана се появи снимка на Дък в екип на отбора и с шлем под мишница. Беше широко усмихнат, с късо подстригана руса коса, слаб, лицето му беше привлекателно и типично за младеж от Средния Запад. Мога да допусна, че я преследва, промърмори Барб, дъвчайки долната си устна. Издърпа дистанционното от ръката на съпруга си и намали звука. Но да я нарани. Не вярвам в това. В същия миг телефонът иззвъня и Ливан грабна слушалката. Господин Макданиелс, обажда се лейтенант Джаксън. Арестувахте ли Дък Кахил? Ако сте го направили, сте допуснали грешка. Преди около час се появи свидетел, местен жител, който заяви, че е видял как Кахил е преследвал Ким след снимките. Но нали Дък ви каза, че не се е виждал с Ким? Точно така. Следователно може да ни е излъгал и затова в момента разговаряме с него. Той продължава да твърди, че няма нищо общо с изчезването на дъщеря ви. Има още нещо, което би трябвало да знаете, рече Ливан и разказа на Джаксън за обаждането до Хокинс и подхвърлената информация за международен бизнесмен на име Нилс Бьорн. Ние знаем кой е Бьорн, заяви Джаксън. Няма връзка между него и Ким. Никакви свидетели. Нищо не открихме и върху записите на охранителните камери. Говорили ли сте с него? Напуснал е хотела още преди някой да разбере, че Ким е изчезнала. Макданиелс, зная, че не ви се вярва, но Кахил е нашият човек. Просто ни е нужно малко време, за да го пречупим и да го накараме да си признае. 36. Анари, в ролята си на Чарли Ролинс, обядваше в Сандбар, елегантен и скъп хотелски ресторант на брега на океана. Ярко-жълтите чадъри светеха като факли над главите на посетителите, тинейджери тичаха нагоре по стълбите от плажа, а загорените им тела лъщяха, мокри от водата. Анари се замисли, не можеше да реши кои са по-привлекателни, момичетата или момчетата. Сервитьорът му донесе захарен сироп за чая след и панерче с олети с сирене. Осведоми го, че салатата му ще пристигне всеки момент. Той кимна любезно и заяви, че се наслаждава на гледката и че в този миг не би желал да бъде никъде другаде. Сервитьорът издърпа стола на съседната маса и хубава млада жена се настани на него. Черната й коса бе подстригана в къса момчешка прическа. Носеше бяло горнище от бански и розови шорти. Анари знаеше кой се крие зад големите слънчеви очила. Джулия. Джулия Уинклър, заговори, когато жената остави менюто. Тя вдигна глава. Извинете. Познавам ли ви? Аз ви познавам, рече той и повдигна камерата си, сякаш искаше да каже, аз съм в бизнеса. По работа ли сте тук? Бях, отвърна младата жена. Снимките приключиха вчера. Утре се връщам в Елей. О, снимали сте за Sporting Life? Тя кимна и лицето и стана тъжно. Останах още малко, надявайки се. С Ким Макданиелс бяхме в една стая. Тя ще се върне, любезно рече Енари. Така ли смятате? Защо? Имам чувството, че просто си е взела малка ваканция. Понякога се случва. Щом сте такъв ясновидец, къде е тя? Тя е извън обсега на вибрационното ми поле, но за разлика от нея, съвсем ясно и отчетливо мога да разчета вас. Да бе. И за какво си мисля? Че се чувствате тъжна и малко самотна и че бихте искали да обядвате с някого, който ще ви накара да се усмихнете. Джулия се засмя, а Анари даде знак на сервитьора да приближи. Помоли го да настани госпожица Уинклър на неговата маса. Красивото момиче седна близо, така че и двамата да могат да се любуват на великолепната гледка. Чарли, представи се той и протегна ръка. Ролинс. Здравей, Чарли Ролинс. И какво ще си поръчам за обяд?
пиле на грил с салата и диетична кола. А ето и още нещо. Чудиш се дали да не останеш още един ден. Съседката се грижи за котката ти, а тук е толкова красиво, че не ти се бърза с връщането у дома. Джулия отново се засмя. Казва се Бруно. И е ротвайлер. Знаех го, заяви Анри и се облегна назад, докато келнерът поставяше салата пред него и вземаше поръчката на Джулия, пиле на грил и коктейл майтай. Дори и да остана още една нощ, никога не излизам с фотографи, осведоми го младата жена и демонстративно погледна към камерата върху масата, насочена към нея. Да не би да съм ви поканил да излезете с мен. Ще го направите. Усмивките им преминаха в смях, после Ролинс рече. Добре, каня ви да излезем заедно. Освен това ще ви снимам, за да не си помислят момчетата в Лаксахачи, че съм си съчинил всичко това. Добре, но си свали очилата, Чарли. Искам да видя очите ти. Покажи ми своите и аз ще ти покажа моите. 37. Леле-е-е. Изкрещя Джулия, когато хеликоптерът се спусна надолу от коралово златистото небе, а малкият остров Ланай се приближи. Машината кацна леко върху малкото частно летище в края на огромното изумрудено зелено голф игрище на хотел 4 сезона. Чарли скочи пръв и помогна на Джулия да слезе на земята. Тя бе вдигнала яката на якето си, къдравата и коса се бе разрошила, а бузите й бяха поруменели. Двамата се мушнаха под перките и хукнаха към очакващата ги кола. Това беше много скъпо удоволствие, приятел, задъхано рече младата жена. Нашата мечта на среща е за моя сметка, Джулия. Наистина ли? Що за човек би се поскъпил, когато е излязъл с теб? Ау! Шофьорът отвори вратите и колата се плъзна бавно по алеята към хотела. Джулия ахна, когато се озовава в фоайето, цялото в мрамор и позлата. Подовете бяха покрити с дебели кадифени килими в тъмно-зелено, златисто и червено. Великолепието на гледката се подсилваше от последните лъчи на залязващото слънце, които строяха през просторното помещение. Джулия и Чарли се наслаждаваха на масажа в бамбукова хижа на брега на океана. Масажистите бяха отметнали ухаещите на плумерия чершафи, които ги покриваха, силните им ръце втриваха кокосово масло в кожата, плъзгайки се към раменете с традиционните движения на ломи-ломи звезда. Звезда масажистът използва не само ръцете, но и коленете, лактите, ходилата си, а понякога дори пръчки и камъни. Б. П. Р. Джулия лежеше по корем и се усмихваше лениво на мъжа, с когото току-що се бе запознала. Толкова е хубаво, промърмори, че не ми се иска никога да свършва. Ще става все по-хубаво. Няколко часа по-късно двамата вечеряха в ресторанта на партера, заобиколени от високи мраморни колони, а меката светлина бе романтичен фон за пиршеството им, състоящо се от скариди и свински пържоли в специален лютив сос от манго. Отличното френско вино беше отпуснало Джулия и тя охотно разказваше на Чарли за себе си. Сподели му за детството си, прекарено във военна база в Бейрут, за преместването си в Лос-Анджелис и бързия успех на модния подиум. Чарли поръча десертно вино, както и цялото десертно меню, цукото звезда, пралини, шоколадов мус, пресни банани от острова, които сервитьорът карамелизира на масата пред тях. Вкусният аромат на горена захар го накара отново да огладнее. Гледаше скупнеш момичето пред себе си, защото изящната млада жена отново приличаше на малко дете, сладка, уязвима и достъпна за него. Звезда зицото, кекс с сметана, шоколад и бадеми. Б. Пехре. 4000 долара щяха да бъдат добре похарчени пари, дори всичко да приключеше в този момент. Но не приключи. Облякоха си бански в една от шатрите край басейна и отидоха на дълга разходка по плажа. Лунната светлина къпеше в сребристо сияние пясъка и превръщаше океана във вълшебна смесица от шепот на прибоя и морска пяна. Джулия изведнъж се разсмя. Хайде да се надбягваме. Този, който стигне последен до водата, е стар глупак и това ще си ти, Чарли. Тя се затича и изписка, когато вълната я заля до бедрата, а Чарли штракна набързо няколко снимки, преди да пъхне камерата в брезентовата торба и да я остави на пясъка. Сега ще видим кой е стар глупак. Спусна се към нея, гмурна се във водата и изплува на повърхността, обвил ръце около тялото й.